Малта запуши ушите си с длани, преди Рейн да чуе звука. Когато достигна границите на звуковото му възприятие, той се сепна заедно с нея. Другите се заозъртаха диво, докато един джамаилски лорд не проплака. Змиите се връщат. Не, това е тинтаглия, отвърна Рейн. Обзе го тревога. Драцената зовеше за помощ, докато се приближаваше към тях. Той се задвижи към вратата и всички останали станаха и го последваха. Малта хвана ръката му, след като излязоха на палубата. Двамата се взряха нагоре в пороя. Тинтаглия прелетя над тях, бледо сияние от сребристо и синьо на фона на нощното облачно небе. Крилете й махаха тежко. Тя се завъртя в широк кръг, а после нададе нов рев. За изумление на Рейн, на повика й беше отговорено. Палубата на кораба забоча с силата на отклика на вивачия. По-дълбок зов, дошъл от към Парагон повтори нейния. Малта замръзна, загледана смаяно нагоре. Микс след като звукът замря, тя срещна погледа на Рейн въпросително. Моли за помощ, Рейн и сумтя. Не, настоява за нашата помощ. Тинтаглия рядко моли за нещо. Сърцето му се сви въпреки коравосърдечните думи. Здрацената бяха станали твърде близки, за да крие страха си от него. Почувства едновременно изтощението и дълбоката скръп в душата й. Не разбрах всичко, каза Малта и добави. Шокирана съм, че изобщо разбрах нещо. Рейн отвърна с нисък глас. Колкото повече се намираш около нея, толкова по-ясно го виждаш в ума си. Мисля, че ушите ни нямат много общо с това. Звуците на драцената отново разтърсиха небесата. Навсякъде около тях моряци или извиваха вратове, за да погледнат звяра, или се свиваха под някакво укритие. Рейн се взираше нагоре – без да обръща внимание на дъжда, който обливаше лицето му. Той заговори високо, така че да бъде чут през ответните викове на корабите. Драцената е изморена. Лети твърде бързо, и змиите не могат да поддържат темпото й. Трябвало е постоянно да кръжи, за да поддържа тяхната скорост. Не е ловувала и не се е хранила, тъй като се е страхувала да ги остави. Когато се натъкнали на калситски кораб, той я е атакувал. Не се е ранили тежко но змиите се вдигнали срещу кораба. Той пое дъх. Моряците знаели как да убиват змии. Стрелците убили шест от плетеницата, преди да потопят кораба. Гневът и мъката на кораба се надигна в тях. Плетеницата си почива за през нощта, но тя се върнала, за да потърси помощта ни. Рейн се обърна умолително към капитаните. Мракът я застигнал в полет. Нуждае се от пясъчен плаш, на който да се приземи, или какъвто и да е плаш, с огън, който да я е опъти. Внезапно заговори Соркор. Тор става ли? Хлъзгаво е, но е по-меко от камък. Миризливият остров, потвърди Ета. Не е далеч, добави Ред. Вероятно тя прелита над него при всяка обиколка. Мястото обаче е опасно за кораби. Водата е плитка. Но можеш да преплаваш с лодка. Ета отхвърли този проблем. И има много плави и за огън. Трябва да стигнем до там. Веднага. Рейн погледна напрегнато към небето. Ако не побързаме, океанът ще я вземе. Тя е на предела на силите си. Глава 37. Драконова воля. Мокрите плави не искаха да се разпалят. Докато Рейн се бореше с прахан, който вятърът продължаваше да си присвоява, малта свали на металото си и го завря в плетеницата от дървесина. Той вдигна поглед при внезапния трясък, щом тя разби фенера им в купчината. Миг по-късно пламъци облизаха краищата на наметалото й. Рейн се боеше, че огънят ще угасне там, но след няколко мига чу приятното пропукване на разгарящо се дърво. По това време, Малта вече беше дошла под покритието на неговия плащ. Брат им отправи особен поглед, при който тя вирна брадичка и предизвикателно устоя на погледа му. Притисна мокрото си, треперещо тяло плътно до това на Рейн. В прикритието на мрака той я задържа в обятията си, подушвайки аромата на косата й. Рейн смело я е целуна по главата. Фините и люспи отраха бузата му и Малта неволно потрепери. Той почувства как тялото й ненадейно се изпълва с топлина. Тя вдигна поглед към него. Бледото сияние на дъждовните й очи беше подсилено от изненада. Рейн, ахна тя приклещена между наслада и позор. Не бива да правиш това. Смъмри го превзето. Сигурна ли си? Попита в ухото й. Не и когато брат ми ни гледа, поправи се задъхано. Кладата вече гореше задоволително. Рейн вдигна тревожен поглед към небето. От известно време не беше чувал Тинтаглия да преминава над тях, но напрежението й се усещаше силно и му действаше заразително. Тя все още беше някъде там горе. Той огледа хората, които бяха дошли на плажа с тях. Миризливият остров заслужаваше името си. Всичко представляваше тор до колене и ред. За негово голямо отвращение беше паднал сред мръсотията, и вероятно съжаляваше за желанието си да види дракон отблизо. От първата клада беше разпалена втора. Корабите в морето изведнъж извикаха и драцената им отвърна от разстояние. Рейн огласи предупреждението й, махнете се от пътя й, Тинтаглия се приземи с тежко размахване на крила, като се бореше едновременно с дъжда и поривите на вятъра. Необременена от човешки товар, Рейн очакваше, че ще може да кацне грациозно. Но както Соркор беше предсказал, мръсотията беше хлъзгава. Стегнатите крака на драцената се хлъзнаха и от бясно плющящата й е опашка, и махащите криле се разлетя кал. Тя се заплъзга и спря почти в кладата. Очите й проблеснаха гневно заради засегнатото й достоинство. Тинтаглия разтърси капещите си криле, с което плисна още повече кал върху човеците. Кой идиот избра този плаш? Изиска яростно. Със следващия си дъх попита настоятелно. Няма ли готова храна? не спря да се оплаква през цялото време, докато опустошаваше две бъчви с со осолено месо. Отвратително, лепкаво нещо, твърде дребно за порядъчна хапка, заяви в края на храненето си и се отдалечи към един извор наблизо. Тя е огромна, удивено възкликна Соркор. Рейн осъзна, че е свикнал с великолепието й. Малта разполагаше с спомените си от сънната котия, но за останалите това беше първата възможност да видят дракон, който не беше в полет изпълнена е с красота, в фигура и в движение. Прошепна Янтър. Сега разбирам какво имаше предвид Парагон. Единствено истински родения дракон е дракон. Всички други са просто неумели имитации. Джек хвърли пренебрежителен поглед на Янтър. Драконите на шесте, херцогства си ми бяха достатъчно годни. И ти щеше да смяташ така, ако живееше в страх да не бъдеш претопена. Но, призна неохотно, тя е възхитителна. Рейн се извърна от неразбираемия им разговор. Чудя се как ли щеше да изглежда вивачия, тихо каза Алтея. Докато се взираше в сенчестия силует на драцената, в очите й танцуваше светлината от огъня. Или драконите на Парагон, предано в мък на брашан. При думите им Рейн почувства остра вина. Семейството му беше превръщало дракони в кораби. Дали някой ден щеше да им бъде потърсена сметка за това? Той изтласка мисълта. Когато Тинтаглия се върна от извора, беше изчистила по-голямата част от мръсотията от крилете и корема си. Със своите въртящи се, сребърни очи, тя отправи гибелен поглед към Рейн. Казах пясък. Смъмри го тя. Изви огромната си глава, за да огледа събралите се човеци. Добре, одобри драцената. Гладко премина от оплакване към изискване. Ще трябва да стъкмите още един огън, по-далеч от вълните, където торта става на камък. От него не става най-доброто легло, но е за предпочитане пред кълта. А тази нощ трябва да си почина. После мерна малта. Очите й се завихриха по-пъргаво и заблестяха като пълни луни. Пристъпи в светлината, малка сестро. Позволи ми да те видя. Рейн се боеше, че малта ще обиди драцената, като се поколебае, но тя излезе смело, за да застане пред нея. Очите на Тинтаглия я обходиха от глава до пети. Драцената обяви стопъл глас. Виждам, че си била добре възнаградена за участието си в освобождаването ми, млада кралице, Ане на корона. Ще извлечеш голямо удоволствие от това. Малта се изчерви озадачено, при което драцената се изкиска топло. Какво още не си го открила? Ще го направиш. И ще се радваш на дълъг живот, в който да му се наслаждаваш. Тя премести погледа си върху Рейн. Направил си добър избор. Тя е подходяща да бъде кралица на древните и говорител на драконите. Силдин ще бъде възхитен, че тя също се е променила. Той беше леко притеснен. Разбираш ли, че тя ще омалуважи неговите промени? Рейн се усмихна неловко. Той все още не беше уведомил вестритови за промените на силдин. Тинтаглия ги разсея от размяната им на озадачени погледи. През нощта ще спя, а на сутринта, преди да отлетя, ще се нуждая от още храна. Плетеницата почива далеч на север от тук, поне за през нощта са в безопасност. Тя примигна с големите си очи и сребърното се завихри студено. Разправих се с онези, които дръзнаха да ги заплашват. Но змиите ми са изморени. Даже и змии в отлично състояние не могат да поддържат темпото на дракон в полет. В старите дни щеше да има няколко от нас, които междувременно да се грижат за тях. И няколко змии, притежаващи паметта, които да ги насочват. Те имат само мен и една змия водач. Драцената вдигна глава. В движението имаше решителност, но под смелостта и рейн долови отчаяние. Въпреки арогантността и, той и съчувстваше, говорих с живите кораби. Парагон ще съпроводи змиите ми на север. Екипажът на този кораб ще ми помогне да ги защитаваме и ще пуска котва до тях всяка вечер, когато трябва да ида на брега, за да се нахраня и да почивам. Уинтро заговори дръско. И двата кораба ще идат на север. Ние вече взехме решение това въобще не ме интересува. Грубо го прекъсна драцената. Или мислиш, че все още притежаваш живите кораби? Вивачия ще иде на юг към големия ви град. Моите древни ще отидат с нея да говорят от мое име относно уреждането на доставки от зърно и хранителни продукти за работниците, за да наемат инженери по преценка на Рейн, за да уведомят хората на този град за онова, което занапред драконите ще изискват от тях, за да уредят. Изискват студено се намесил интро, беше скован от възмущение. Драцената в бесено се нахвърли върху Рейн. Нищо ли не си им казал? Разполагаше с целия ден. Може би забравяш, че ме пусна по средата на морска битка. Раздразнено попита Рейн. Прекарахме по-голямата част от деня в опити в края му да се окажем живи. Спомням си достатъчно добре, че моите змии бяха в опасност заради чисто човешки цели. Човеците винаги се карат и се избиват едни други. Тя се втренчи във всички им. Това повече няма да бъде толерирано. Ще оставите подобни неща на страна, докато целите ми не бъдат изпълнени, или рискувате да предизвикате гнева ми. Отметна глава на високо и наполовина разгърна криле. Това също ще бъде въведено от моите древни. На никой кораб не се позволява да се меси на която и да било змия. Никакви древни войни няма да бъдат толерирани, ако пречат на доставките за дъждовните земи. Няма. Уинтрол беше бесен. Какво създание си ти, че да се разпореждаш с животите ни на сила? Нима нашите мечти, нашите планове, нашите амбиции не се броят за нищо в твое повиш замисъл за нещата? Драцената се спря и извърна глава сякаш сериозно обмисляше въпросите му. После наведе голямата си глава близо до него. Толкова близо, че дрехите му се раздвижиха от струята на дъха й. Аз съм дракон, човеко. В повисшия замисъл, на нещата вашите мечти, планове и амбиции са на крачка от нищото. Вие просто не живеете достатъчно дълго, че да има значение. Направи пауза. Когато заговори отново, Рейн можеше да познае, че се опитва да придаде любезност на гласа си. Като изключим, разбира се, когато служите на драконите. Щом приключите с тази задача, моят вид ще помни службата ви с поколение. Нима хората могат да се надяват на по-голяма чест може би се надяваме да изживеем незначителните си, мимолетни животи, както преценим, не и остана длъжен му интро. Не отстъпи и крачка от дракона, на когото се противопоставяше. Рейн разпозна стойката на раменете му и начина, по който държеше устата си. Братът на Малта споделяше упоритата и жилка. Гърдите на драцената бяха започнали да се издуват. Малта побърза да застане между брат си и драцената. Погледна безстрашно от единия към другия. Всички сме изморени, Твърде изморени, че да се пазарим, подобаващо тази вечер. Да се пазарим. Презрително изпрах тя драцената. О, не отново! Хората и тяхното пазарене. Много по-лесно е да убиеш някого, който не е съгласен с теб, нали? Язвително предложи уинтро. Малта постави ръка върху тази на брат си, за да го възпре. Всички трябва да спим. Предложи твърдо. Дори ти се нуждаеш от почивка тинта глия. На сутринта. Всички ще сме отпочинали и всеки ще може да заяви от какво се нуждае. Това е единственият начин, по който можем да разрешим въпроса. Драконът, помисли Алтея, беше единственият, който успя да поспи. Хората се събраха за пореден път, този път на борда на Мотли, тъй като капитан Ред се беше похвалил, че има кафе, както и малко по-голяма стая за карти. Алтея започваше да изпитва завистливо възхищение към умението на Малта да преговаря. Племенницата й беше наследила малко от търговската вещина на Роника, но голяма част се дължеше на присъщия за Малта чар. Първото й постижение беше в настояването джамаилските благородници да седнат на масата с тях. Алтея чу няколко думи от прошепнатия и спор с обидения сатрап. Обвържи ги да ти служат чрез техните собствени интереси. Ако ги принизиш твърде много, те завинаги ще си останат неверни помияри, които да ти дишат във врата. Това ще подсигури, че по-късно няма да се отрекат от споразумението. Разгорещено беше настояла тя. За почуда, сатрапът се беше съгласил с изискванията й. Второто и гениално хрумване беше да уреди храна за всички, преди да се свика събранието. Когато най-накрая се събраха около масата на капитан Ред, духовете бяха успокоени. Малта и Рейн се бяха посъветвали и насаме, тъй като тя се изправи и обяви, че не могат да продължат, преди да уведоми всички по-подробно за събитията в Бингтаун. Въпреки собствения си интерес, в разказа на Малта, Алтея се усети, че гледа лицата на другите. Джамаилските благородници изглеждаха поразени, когато осъзнаха напълно степента на калситското предателство. Ета слушаше мълчаливо, но внимателно. Янтер се взираше маниакално в Уинтроу, с почти трагична замисленост на лице. До нея Брашан беше неестествено мълчалив, но ръката му под масата беше топла в нейната. Единственият път, в който се обади, беше когато Рейн започна да обсъжда щетите от труса в трехок. Брашан се приведе напред, за да привлече вниманието с леко плясване по масата. Думите му бяха насочени само към Рейн, когато попита, Нима работата на дъждовните търговци се обсъжда толкова открито пред външни лица. Рейн не се засегна. Той сведе мрачно глава при притеснението на Брашан и отвърна. Остановихме, че трябва да станем част от по-широкия свят, ако не искаме да погинем. Не казвам нищо, за което вече да не се е говорило открито на една градска среща в Бингтаун. Времето да споделим тайните си или да умрем заедно с тях настъпи. Разбирам. Печално отвърна Брашан и се облегна обратно назад в стола си. След като Рейн приключи да говори, Уинтроу поиска думата, като се изправи на Отея и изглеждаше твърде изморен, за да остане прав. Примирено веселият тон в гласа му е изненада. Като се има предвид казаното от Рейн и естеството на живите кораби, вярвам, че трябва да следваме желанията на Тинтаглия. Ако живите кораби са съгласни с нея, не виждам да имаме някакъв избор, съгласи се Алтея. Рейн заговори на Малта, но всички чуха. Били предпочела да се прибереш директно от дома в Бингтаун, вместо да ходиш до Джамаилия, Погледът й премина бързо през брати и лелей. Очите й недвусмислено срещнаха неговите, не снижи гласа си. Ще ида където отидеш, и ти. Кратка тишина последва думите й. Тя смело я наруши, като се обърна към лорд Крият. Сега, както сте чули, драцената желая да преговаряме за хранителни продукти, които да бъдат откарани в дъждовните земи. Остава да се види кои от преданите благородници на Сатрапа ще спечелят привилегията да ни снабдяват. Крият преплете объркано вежди. Малта продължи да се взира спокойно в очите му, чакайки го да осъзнае какво предлага. Тогава лорд Крият прочисти гърло. Той кимна на другарите си наоколо в търсене на подкрепа и заговори. Велеславни сатрап Козго, мисля, че не съм единственият, който в този момент признава мъдростта на съюзави». Всъщност, той се усмихна на Малта. Бих искал да предложа съдействие на представителите на Дракона. Земите ми в Джамаилия включват житни поля и добре хранен добитък. Взаимно изгодна търговия с дъждовния народ може да стигне далеч в компенсирането на загубите, с които трябва да се примиря, заради отричането от подарените ми бингтаунски земи. Докато се пазаряха, най-тъмната част на нощта премина. Алтей остана мълчалива, стъписана от осъзнаването, че е свидетел на пренареждането на света. Тинтаглия беше постъпила мъдро да изпрати своите древни в Джамаилия, за да говорят от нейно име. Те не само щяха да отворят търговски пътища между Джамаилия и дъждовните земи, но в люспестата визия на Рейн джамаилците щяха да се изправят пред медноокото бъдеще на света. Тя почувства, че се носи по повърхността на изтощението си, откъсната от случващото се около нея. Промяна във възприятието я накара да разбере, че биваше загърбен един силно критичен момент – а напред ги очакваше бързо течение. Този нов свят на хора и дракони щеше да бъде предопределен от преговори, а не от войни. Тук, в тази стая, те полагаха този прецедент. Внезапно тя разбра и се опита да улови погледа на Янтър, за да го потвърди, но дърводелката унило съзерцаваше у, у интро. Джамаилските благородници надушваха единствено печалба и власт. Не след дълго, вече яростно се надпреварваха помежду си, за да поставят цени на зърното, и отново се опитваха да предевят някакви права над Бингтаун. И Рейн, и Малта твърдо теглиха чертата. Алтея беше облегчена, че те все още преговаряха за собствения си вид, все така опърничаво, както го правеха за дракона. Докато нощта се изнизваше, по-голямата част от преговорите беше между благородници, които уреждаха уточняващи споразумения с други благородници, Сатрапът определяше процента от печалбата им, който щеше да влезе в хазната. Капитаните подкрепиха Уинтроу и Ета, когато те напомниха на останалите, че ще има тарифа за преминаването на стоки през Пиратските острови. Алтея рязко се разбуди, когато брашания сръга с лакът приключиха, прошепна той. Около масата се подписваха документи, а Уинтроу предлагаше ръката си на Ета. Тя я игнорира и се изправи сама, раздвижвайки рамене. Алтея се опита да се протегне ненатрапчиво. Колко ли време очите й бяха били затворени? Имаше ли нещо касаещо нас? Попита тихо. Не бой се! И Рейн и Малта се застъпиха подобаващо за Бингтаун. А когато се стигна до остри реплики Бингтаун и пиратските острови, застанаха рамо до рамо. Той издаде кратък смях. Чудя се какво ли щеше да си помисли баща ти за това, щеше да е изключително горд от Малта, това го знам. Тази жена е най-изкусната търговка, която някога съм виждал. Алтея почувства леко погаделичкване на завист заради възхищението му към племенницата й. И сега, попита го тихо, всички се изправяха. Сънен Юнга събираше чаши за кафе върху сребърен поднос. И сега разполагаме с няколко часа сън, преди да станем, да си вземем довиждане и отново да опънем платната. Той не гледаше към нея, докато говореше тя го последва на палубата. Хладният нощен въздух беше добре дошъл след задушното помещение. Дъждът беше спрял. Мислиш ли, че драконът ще приеме условията ни? Брашан потърка изморено очи. Молим за помощта и само в онова, което тя вече каза, че трябва да свършим. Да сложим край на битките за територия във вътрешния проход. Най-добрият начин да го сторим е като прогоним кълсиците от тук. След онова, което вчера са направили на нейните змии, мисля, че с радост ще ни помогне. Всичко останало бяха препирни между другите групи. Той поклати глава. Мисля, че всичко приключи, като изключим, че тя трябва да ни каже какво иска от нас. И аз се тревожа за това, съгласи се Алтея. Положихме толкова много усилия и стигнахме толкова далеч, при все, че всичко беше така несигурно, само за да дойде някакъв дракон и внезапно да заяви. Така ще протече животът ви, не ми харесват да определят действията ни, и да казва кой къде да ходи. И все пак тя свира мене и почти се засмя. По някакъв странен начин почти ще е облегчаващо тези решения да ни бъдат отнети. Ще е освобождаване от едно бреме. Някой може и да го виждат така. Кисело отвърна брашан. Хей, Бингтаун, поздравът на Соркор и Расея. Внимавайте с течението, предупреди ги пиратският капитан, докато се спускаше в лодката си. Тук, когато приливът се обръща, тече измамно. По-добре проверете котвите си и поставете опитен мъж на вахта. Благодаря, отвърна от името на двама и малтея. От онова, което беше видяла от стария плещест пират, заключи, че го харесва. Сега го наблюдаваше как дразни ета, като се уверява, че ще се качи безопасно в лодката на вивачия. Малта се беше облегнала на рамото на Рейн, докато чакаха Уинтрол. Алтея се свъси при вида на това, но нещо по-особено привлече вниманието й. За нейна изненада, Янтер също беше в лодката на Вивачия. Чух я да казва на Уинтроу, че има да обсъди нещо важно с него. Той не гореше от желание, но тя беше настоятелна. Знаеш колко изнервеща може да бъде, когато добие този израз на лицето си. Тези вести бяха от Джек, която се беше появила до рамото на Алтея. Значи, само ние тримата се връщаме на Парагон за през нощта. Двама. Поправи я Джек с ухилена гримаса. Поканиха ме да остана на борда на Мотли, а Отея от се огледа наоколо и видя хубав пират, облегнал се на една мачта. Изчакваше. Двама. Съгласи се тя и се обърна да размени погледи с брашан. Него го нямаше. Тя погледна през борда и го видя как закрепва веслата по местата им в лодката на Парагон. Хей, извика раздразнено. Повече се плъзна по стълбата, отколкото заслиза. И нарочно разклати малката лодка, щом се спусна в нея. Можеше да кажеш, че си готов за тръгване. Уведоми го жлъчно. Той се вторачи в нея. После погледна към лодката на Вивачия. Когато Янтер се качи в лодката, реших, че и двете ще отидете. Тя погледна подир лодката, а после към мястото, където знаеше, че Вивачия се поклаща на котва. Беше твърде тъмно, дори да различи силуета й. Последна нощ на борда на кораба си преди да й пожелая всичко най-хубаво, може би трябваше. Странен отзвук от спомен внезапно я е сполетя сякаш и преди беше вземала това решение. В деня, когато Вивачия за първи път се беше пробудила, тя беше спорила с Кайл и шеметно беше напуснала кораба, за да прекара вечерта, напивайки се с брашан. Тогава не беше разменила последни думи с кораба си. Беше съжалявала за това през цялото време. Ако беше прекарала онази първа нощ с нея, дали всичко, което беше последвало, щеше да се случи друго яче. Погледна обратно към Брашан, седящ с провесените над водата весла. Щеше ли да се върне назад и да промени случилото се, ако то значеше, че няма да се събере с него? Това обаче беше миналото. Вивачия вече не беше нейният кораб. И двете го бяха признали. Какво оставаше да й каже, освен довиждане? Алтея се пусна от мотли и се закатери мъчно през лодката, за да седне до Брашан дай ми едно весло. Той мълчаливо и подаде едното, и заедно двамата загребаха към Парагон. Соркор беше прав да ги предупреди. Течението беше измамно и на Алтея и коства всяка частица от оставащата й енергия, за да поддържа малката лодка в правилния курс. Брашан очевидно се чувстваше също толкова изтощен, защото не продума и дума през целия обратен път. Сънен клев хвана въжето им, а Симой ги приветства навъсено на борда. Брашан предаде предупреждението на Соркор относно течението по време на смяната на прилива и му каза да постави двама мъже на вахта и да поспи. Отиваме на север. Незабавно прецени Парагон. Най-вероятно. Уморено потвърди Брашан. Ще придружаваме морски змии. Последното нещо, което някога съм очаквал да правя. Но пък малко от нещата напоследък се случиха както очаквах. Парагон избухна. Нищо ли няма да кажеш за дракона? Първият ти поглед отблизо на дракон и не казваш нищо за нея. Бавна усмивка се разля по лицето на Брашан. Както често правеше, осъзна Алтея, той хвана парапета, докато говореше с кораба. Говореше пламенно. Корабе, тя е неописуема. Както един жив кораб, е неописуем и то основно поради същата причина. Сърцето на Алтея се изпълни с гордост. Колкото и да беше изморен, Брашан беше достатъчно разумен, че да признае връзката между дракона и живия кораб, но предпазливо не каза нищо, което да накара Парагон да почувства по-остро загубата на истинската си форма. А ти, Алтея, не Кенит. Не Кенит. Парагон. Парагон, на който си беше играла като дете. Парагон, който я е бе отвел толкова далеч и беше изтърпял толкова много в името на безумното и дирене. Тя намери думи за този Парагон. Тя е невероятно красива, люспите и са като проблясващи скъпоценности, очите като пълна луна, отразена в морето. И все пак, за да съм напълно честна, арогантността й беше нетърпима. Спокойното и предположение, че животите ни принадлежат, за да се разпорежда с тях, беше трудно за възприемане. Парагон се засмя, постъпваш мъдро, като приучаваш речта си на ласкавост, защото кралици като Тинтаглия се хранят от хвалепствия така, както от месо. Що се отнася до арогантността и време е хората да си спомнят какво е да получават подобни заповеди, освен да ги раздават. Брашан почти се засмя. Това е справедливо, корабе. Това е справедливо. Дръж по токо котвата си тази вечер, става ли? Разбира се. Лека нощ. Имаше ли нотка ирония в това пожелание? Алтея хвърли поглед назад към него. Той я наблюдаваше с бледо сините си очи. Намигна и беше типично за Парагон да направи и да каже подобно нещо, каза си тя. Той не беше Кенит. Тя вдигна вежди, щом откри, че всичките й принадлежности бяха струпани в един ъгъл в каютата на Брашан. Трябваше да настаня майка в твоята. Почти се извини той. Настъпи неловкост. Тогава тя видя леглото на капитана с по-великодушния му матрак и дебелите завивки, и всичко, за което можеше да мисли, беше да спи, докато някой я принудеше да се събуди с пристигането на дракона изглеждаше, че решенията са извън контрола и можеше да се възползва да спи, докато някой не й кажеше какво предстои да се случи. Седна на койката с въздишка и свали бутушите си. По кожата й бе засъхнала пот, а мръсотията от плажа се беше провряла под дрехите й. Чувстваше се лепкава. Не я интересуваше. Няма да се мия, предупреди го. Твърде изморена съм. Разбираемо. Гласът му беше станал изключително дълбок. Той седна до нея. Нежно отпусна косата, която тя беше оплела, докато я бе махала от пътя си. Седеше неподвижно под допира му, докато не осъзна, че е стиснала зъби. Пое си дъх. Можеше да преодолее това. С времето. Протегна се, за да хване нежно ръцете му. Толкова съм изморена. Може ли просто да спя до теб тази вечер? За момент той изглеждаше стъписан. После измъкна ръцете си от нейните. Щом така искаш, внезапно се изправи или ако предпочиташ, можеш да се разполагаш с цялото легло. Рязкото му отдръпване и безцеремонният му тон я нараниха. Не, сопна се тя. Не го предпочитам. Това е глупаво. Тя се чу и опита да поправи нещата. Колкото е глупаво и да започваме караница, когато и двамата сме твърде изморени да мислим. Премести се върху леглото. Брашан, моля те, толкова съм изморена. За момент той просто се взираше в нея безмълвно. После раменете му се увесиха победено. Върна се до леглото и седна на ръба. Навън дъждът се върна с внезапен порой. Той трополеше по стената и проникваше през щупения прозорец. Утре трябваше да го оправят. Може би утре всичко можеше да се оправи. Да погребат пират. Да се сбогуват с жив кораб. Да оставят всичко зад гърба си. Докато изуваше бутушите си, брашан отбеляза мрачно. Може би не ми е останала гордост. Ако всичко, което ми предлагаш тази последна нощ, е да спиш до мен, ще го приема. Започна да разкопчава ризата си. Не искаше да я погледне. Не говориш смислено, оплака се тя. Трябваше да е изморен поне колкото нея. Нека просто да спим. Днес ни се случи твърде много, че който и да е от нас да се справи с него както трябва. Утре ще е по-добре, а утре вечер още по-добре. Надяваше се да е така. Той отправи изключително наранен поглед тъмните му очи никога не бяха изглеждали толкова уязвими. Ръцете му бяха замръзнали върху ризата. Брашан, моля те, тя побутна ръцете му настрани и сама разкопча последните три копчета. После се помести, като зае ста от леглото до стената, макар да не и се нравеше да бъде притисната. Придърпа рамото му назад, за да легне до нея. Той се опита да се извърне от нея, но тя го бутна по гръб и положи глава върху рамото му, за да го задържи легнал. Сега заспивай, изръмжа му. Брашен мълчеше. Алтея можеше да усети как се взира в тъмния таван. Тя затвори очи. Той миришеше добре. Изведнъж всичко беше спокойно и познато и беше хубаво да е тук. Силното му тяло стоеше между нея и останалия свят. Можеше да се отпусне. Въздъхна дълбоко и положи ръка върху гърдите му. Тогава той се извъртя към нея и я обви с ръка всичките й опасения се надигнаха отново. Това беше глупаво, това беше брашен. Тя се принуди да го целуне, като си каза, това ми принадлежи, това е брашан, той я придърпа по-близо и я целуна по-дълбоко. Но тежестта на ръката му върху нея и звукът на дишането му внезапно и дойдоха в повече. Той беше по-едър и по-силен от нея. Ако поискаше, можеше да я принуди, можеше да я притисне, отново щеше да е приклещена. Тя постави ръката си на гърдите му и леко се отблъсна от него. Толкова съм изморена, любов моя. Брашен стоеше изключително неподвижен. После каза тихо, любов моя. Той бавно се изтърколи по гръб. Тя леко се отдръпна от него. Той не помръдваше, а тя се взираше в тъмнината. Затвори очи, но сънят не идваше. Можеше да почувства щетите, които причиняваше тайната й. С всеки отминаващ момент неразбирателството се разрастваше все повече и повече. Една нощ, каза си тя. Нуждая се само от една нощ. Утре ще е по-добре. Ще гледам как Кенит се спуска през борда и ще знам, че си е отишъл завинаги. Да иска една нощ от него, извини се тя, не беше твърде много. Не се получи. Можеше да усети как болката се излъчва от брашен като топлина. С въздишка тя леко се извърна от него. Утре щеше да поправи нещата между тях. Можеше да преодолее това, знаеше, че може. Жената беше странна. Дори не беше красива, макар ета да признаваше, че беше очарователна по един мистериозен начин. Змийско изгаряне беше обезобразило лицето й и беше оставило косата й да виси на неравномерни кичури. Слаб блясък на мъх върху черепа й показваше, че все някога щеше да израсте наново, но за сега несъмнено не беше красавица и все пак Уин Троуи беше хвърлял коси погледи цяла вечер, в разгара на вземането на най-важните решения в живота му, тя пак беше имала способността да го разсейва. Никой не беше казал коя е или защо беше включена в разговорите. Ета беше лежала на леглото на кенит, положила глава върху възглавничките, които миришеха на лавандула, сгушила се сред одеялата му. Не можеше да спи. Колкото повече се потапяше сред нещата му, толкова по-изолирана се чувстваше. Беше почти облегчаващо да размишлява над Янтер. Не, че за нея имаше значение, но да, имаше. Как можеше Уинтроу да отдава вниманието си на жена в момент като този, не осъзнаваше ли важността на задачите, които кенит му беше оставил, дори по-убезпокоително от начина по който Уинтроу бе гледал Янтер, беше било нейното искрено очарование от него. Жената го беше изучавала с особените си очи. Не беше откритата поход, от която русата варварка беше демонстрирала цяла вечер. Янтер беше наблюдавал Уинтроу, както котка наблюдава птичка, или както майка наблюдава детето си. Не беше попитала дали може да отида с тях на вивачия. Просто беше чакала в лодката. Трябва да говоря с Уинтроу, Вестрит, насаме, без извинение, без обяснение. А Уинтроу, предвид цялото му очевидно изтощение, беше кимнал любезно на искането й та защо я притесняваше, с един мъртъв мъж, толкова ли бързо търсеше друг, тя нямаше права на интро. Нямаше права над никого, но беше разчитала на него, осъзна смутено. В полу и и мечти за детето на Кенит интро, винаги го учеше да чете и пише, Уинтро беше до него, за да уравновесява равнодушието на Кенит и нейната собствена несигурност. Тази вечер Уинтро я беше именувал кралица, и никой не беше посмял да го оспори. Но това не означаваше, че ще остане до нея. Тази вечер го беше погледнала жена и ета знаеше, че той може просто да я напусне, за да създаде свой собствен живот. Ета прокарваше гребен през тъмната си коса. Зърна образа си в огледалото на Кенит и внезапно се зачуди. Защо? Защо да си прави труда да реши косата си? Защо да си прави труда да спи или да диша? Главата й затоптя от болка заради мислите й. Защо да си прави труда да мисли, тя отново отпусна глава в ръцете си. Не й бяха останали сълзи. Очите й бяха пълни с пясък. Гърлото й дращеше грубо в скръбтай, но не й донасеше никаква отеха. Нито сълзи, нито крясъци можеха да облегчат тази болка. Кенит беше мъртъв. Агонията я проряза отново. Но детето му не е. Мисълта я застигна ясно. Сякаш самият Кенит беше прошепнал думите. Тя изправи рамене и поедах. Щеше да направи един кръг на палубата, за да се успокои. После щеше да легне и поне да си почине. Утре щеше да се нуждае от съобразителността си, за да следи за интересите на пиратските острови. Кенич щеше да го очаква от нея. Съжалявам. Ще трябва да говориш с мен тук. По-настоящем нямам стая, която да нарека своя. Няма значение къде ще говорим. А само да го направим. Янтър го изучаваше, сякаш беше необичайна книга. А и понякога публичното е много по-уединено, отколкото уединеното би могло да бъде. Моля, жената имаше оплетен и сложен начин на изразяване. Уинтро имаше усещането, че трябва да внимава какво и казва, и дори още повече какво тя казва на него. Много съм изморен, извини се той. Всички сме изморени. Твърде много се случи за един ден. Кой би повярвал, че толкова много нишки могат да се съберат на едно място? но понякога така се случва. А краят на нишката трябва да мине много пъти през плетеницата, преди всичко да се разплете. Тя му се усмихна. Стояха в мрака на задната палуба. Единствената светлина идваше от далечните клади на плажа. Той не можеше да види чертите и напълно, само менящи се участъци от лицето й. Но знаеше, че се усмихва, докато си играеше с ръкавиците си. Съжалявам. Искаше да говориш с мен. Надяваше се, че ще мине по същество. Така е, за да ти кажа онова, което ти ми каза три пъти. Съжалявам. Извинявам се, Тролве стрит. Не знам как те изпуснах. Търсих те в рамките на повече от две години и половина. Трябва да сме вървели по едни и същи улици в Бинтаун. За известно време можех да те усетя толкова близо, а после изчезна. Вместо това открих леля ти. По-късно намерих сестра ти. Но някак те изпуснах. А ти беше онзи, когато бях предопределена да намеря. И сега стоя близо до теб и го знам без всякакво съмнение. Тя ненадейно въздъхна и всякакви загадки и лекомисленост изчезнаха от думите й, след като поклати глава и призна: Не знам дали сторих каквото ми беше отредено. Не знам дали си изпълнил ролята си или само си я започнал. Толкова се изморих да не знам, Уинтроу, вестрит. Толкова се изморих да предполагам и да се надявам и да давам всичко от себе си. Поне веднъж. Бих искала да знам, че съм постъпила правилно. Тялото му трептеше от изтощение. Думите й почти имаха смисъл, но той нямаше мисли, които да й предложи. Единствено, любезност. Мисля, че се нуждаеш от сън. Знам, че за мен е така. Нямам легло, което да ти предложа, но мога да ти намеря едно-две чисти отдела. Не можеше да види очите й, но пак почувства как се взира в неговите. Попита го почти отчаяно. Нищо ли няма за теб тук? когато ме погледнеш, няма ли искра? Някакво чувство за връзка, някакво ехо на пропусната възможност. Някакъв купнеш за непреброден път? Той почти се засмя на извъртените й думи. Какъв отговор се надяваше да изкопчи от него? Точно сега единственото ми съжаление е за едно неизползвано легло. Уморено предложи той. Веднъж в манастира, по време на грамотевична буря, се беше подслонил в една дървена колиба. Докато наблюдаваше бурята, стиснал мократа дървена рамка на вратата, една светкавица беше ударила дърво наблизо. Докато зарядът разцепваше дъба, през него беше преминало усещане за сила и го беше оставило проснат на земята сред падащия дъжд. Подобно чувство го беше поразило и сега. Жената потрепна, сякаш я беше ударил. За момент далечните пламъци на кладите скочиха в очите й. Неизползвано легло и неумъжена жена. Леглото е твое по право, но жената, макар вероятно с времето да дойде при теб, не ти принадлежи напълно. Детето обаче е твое, защото то принадлежи не на Онзи, който го прави, а на Онзи, който го приеме. Навсякъде около него танцуваха значения, като пръскащия дъжд, който започна да вали. С него беше примесена и лека градушка, която отскачаше от палубата и рамената на Уинтрол. Говориш за детето на Ета, нали? Дали? Тя килна глава ти ще знаеш по-добре от мен. Думите идват при мен, но смисълът им принадлежи на друг. Но забележи как го наричаш. Детето на Ета. Когато всички останали го наричат детето на Кенит. Думите и го жегнаха. Защо да не го наричам Нейн? Нужни са двама за създаването на едно дете. Стойността му не се изразява само в това, че Кенит му е баща. Когато го наричат така, те омалуважават Ета. Казвам ти го, страннице в много отношения тя е по-подходяща да бъде майката на крал, отколкото беше Кенит, да отгледа такъв. Трябва да останеш близо до него, защото ще си от малцината, които го знаят. Коя си ти? Какво си? Настоя той. Поройният дъжд внезапно се изсипа с рев, който удави говора, а градушката стана поедра. Вътре, извика Уинтрол и поведе тичайки. Задържа вратата отворена и я зачака да го последва. Само, че закачулената фигура, която побърза да се скрие от пороя, не беше Янтер, а Ета. Той погледна покрай нея, но не видя никого. Ета свали качулката си. Тъмната й коса беше прилепнала за скалпа, а очите й бяха широко отворени. Тя зата дъх. Гласът й изникна от дълбините на душата й. Уинтроу, имам да ти казвам нещо. Пое си още един дъх. Внезапно сбърчи лице и по него, заедно с дъжда, Започнаха да се стичат сълзи. Не искам да отгледам това дете сама. Той не я пое в обятията си. Беше по-умен от това, но думите му дойдоха с лекота. Обещавам, че няма да ти се наложи. Той я е нападна в мрака, тежестта му е притисна надолу. С кова е страх? Алтея се задъха за въздух, опитваща се да изкрещи. Не можеше даже да изписка. Замята се в опит да му избяга, но успя единствено да удари главата си в стената. Нямаше въздух. Не можеше да го пребори. С удивително усилие освободи едната си ръка и го удари. Алтея, възмутеният му Викия събуди. Тя рязко се върна в съзнание. Сивотата на ранна зора се процеждаше през щупения прозорец. Брашан седна изправен в леглото, хванал се за лицето. Тя успя да вдиша, седне прокара задъхано още един дъх. Пригърна се здраво, опитвайки се да успокои собственото си треперене. Какво? защо ме събуди? Настоятелно попита тя. Опита се да улови съня си, но намери единствено разкъсаните краища на терзание. Защо аз събудих теб? Брашен гледаше невярващо. Едва не ми счупи челюста. Тя преглътна пресипнало. Съжалявам. Мисля, че сънувах кошмар. Предполагам, саркастично се съгласи Брашан. Той я е погледна и тя ненавиждаше как очите му омекнаха съчувствено. Не искаше съжалението му. Вече добре ли си? Попита нежно. Каквото и да беше, трябва да е било доста зле. Беше просто сън, брашан. Отхвърли загрижеността му тя. Той погледна в страни, прикриващ чувствата си. Е, тогава, предполагам, че вече е утрин или почти. Ще взема направо да ставам. Гласът му беше безизразен. Тя се принуди да се усмихне. Вече е друг ден. Трябва да е по-добър от вчерашния. Изправи се и се протегна. Всяко мускул, че я болеше, главата й топтеше и леко й се гадеше. Все още съм изморена, но очаквам с нетърпение да отплаваме. Това поне беше вярно. Браво на теб! Израмжа и брашан. Обърна и гръб. Отиде до съндъка си с дрехи и започна да рови и с него. Днес тя щеше да си получи кораба обратно. Нищо чудно, че беше изпълнена с очакване. Радваше се за нея. Наистина, радваше се спомняше си какво е да се изкачи до командването. Намери Риза и я измъкна. Тя щеше да се справи добре. Гордееше се с нея. Тя се беше радвала за него, когато беше поел управлението на Парагон. Сега той се радваше за нея. Честно. Обърна и гръб. Тя приклекна на пода до чантата си, заобиколена от разпилени дрехи. Погледът, който му хвърли, беше измъчен. Изглеждаше толкова повехнала, че брашан изпита прилив на разкаяние. Съжалявам, че съм толкова рязък, каза на Васено. Просто съм много изморен. И двамата сме изморени. Няма нужда да се извиняваш, после се усмихна и му предложи: "Можеш да се върнеш обратно в леглото. Няма съществена причина, поради която и двамата да ставаме толкова рано." Нима това трябваше да го накара да се чувства по-добре, че тя беше склонна просто да си тръгне и да го остави да спи в леглото си? Това твърде силно му напомни за грубия начин, по който се бяха разделили в Кандило. Може би просто така от Евестрит казваше довиждане на мъжете си. Трябва да си проспала тази част с нощи. Уинтрол ни предупреди, че всички ще трябва да станем рано, за да хванем прилива и да преминем безпрепятствено. Си мой е добър моряк, но искам аз самият да изкарам парагон от този лабиринт. Мисля, че мога да лавирам толкова добре, колкото и ти. Тя леко се поклати на пети за да му отправи оскърбен поглед. Знам, че можеш, и е и обратно. Но това няма да е от особена полза за Парагон, щом се намираш зад руля на вивачия. Изрепчи се той. Алтея го погледна с празен поглед. После изражението й се промени. Осени е разбиране. О, брашан! Тя се изправи на крака. Мислеше си, че днес си заминавам. Навивачия. Не е ли така? Ненавиждаше леката дрезгавост в гласа си. Погледна я начумерено, като отказваше да се надява. Тя бавно поклати глава. Видя от на загуба в очите й. Там няма място за мен, брашан. Вчера ми се изясни. Винаги ще я обичам, но тя е корабът на Уинтро. Да му я отнема би било. Идентично с онова, което Кайл причини на мен. Грешно. Той напасна думите. Значи оставаш на парагон. Да. И с мен. Така предполагах. Тя килна глава към него. Мислех, че и двамата искаме това да бъдем заедно. Сведе поглед. Знам, че аз го искам. Въпреки, че губя живия си кораб, знам, че искам да съм с теб. Алтея, толкова съжалявам. Брашан се опита да овладее изражението си. Наистина така е. Знам какво значеше за теб вивачия, какво все още означава за теб. В очите й едновременно заблестяха развеселеност и раздразнение. Ще изглеждаш по-искрен, ако спреш да се хилиш. Бих стига да можех, искрено я увери той. Тя направи три крачки и се озова в обятията му. Той я прегърна. Оставаше с него. Искаше да остане с него. Всичко щеше да е наред. За известно време просто я прегръщаше. След един продължителен момент я попита и ще се омъжиш за мен в Бингтаун, в Търговската зала. Такъв беше планът, съгласи се тя. О, тя погледна нагоре към лицето му. Очите и сърцето му бяха така разтворени за нея в този момент. Алтея видя цялата несигурност и болка, които несъзнателно му беше причинила. Изобщо не беше имала подобно намерение. Той се усмихна и тя успя да му се усмихне в отговор. Хватката му около нея се стегна и тя устоя на порива да се освободи внимателно от нея. Това беше брашен. Обичаше го. Пое си дъх. Никога не си беше представила, че ще й се наложи да изтърпява допира му. Но този път, само този път, щеше и за двама им можеше да се отпусне и да го понесе. Той се нуждаеше от това уверение в любовта й, а тя се нуждаеше да си докаже, че Кенит не я беше унищожил. Само този път можеше да симулира желание. За доброто на Брашан. Тя вдигна устата си към неговата и му позволи да я целуне. Пролет, глава 38. Град Джамаилия. Покоите й бяха отвъд всичко, което малта си беше представила. Независимо на къде извърнеше очи, виждаше разкош. Горските стенописи преливаха в бледосин таван с птици и пеперуди в полет. Дебелите килими под краката й бяха зелени като мъх, а непрестанно течащата вода, от която се надигаше пара, бълбукаше в огромна вана, обрамчена с мраморни водни птици и прикрита от стена с аксийни трастика и папур. И това беше само стаята за преобличане. Огледалото до туалетната и масичка беше по-голямо от нея. Нямаше представа какво съдържат половината от малките шишенца с козметика и мазила. Не и се и налагаше. Това беше работа на трите прислужници, които умело ги втриваха в кожата й. Ако на Милейди и е угодно, дали би повдигнала веждите си, за да мога да подчертая очите й по-добре, благо се поинтересува една от тях. Малта вдигна ръка. Добре са както са Елис. И трите се справихте чудесно. Никога не си беше помисляла, че ще й умръзне да се суетят около нея но беше готова за малко време на саме. Усмихна се на жените около себе си в огледалото. Елис беше обръснала един участък от собствената си тъмна коса. Там, украсен с червено стъкло, почиваше гребен, имитиращ белега на Малта. Другите две млади жени бяха изкубали веждите си и ги бяха заменили с изкряща козметика, направена от люспес цедев и отцветител. Едната беше избрала червен цвят в чест на Малта. Веждите на другата проблясваха в синьо. Малта се зачуди дали това не беше опит да полаская трейн. Още един поглед в по огледалото я увери, че никакви козметични опити не могат да ги накарат да изглеждат така екзотично като нея. Малта се усмихна на себе си, наслаждавайки се как светлината се движеше по люспите й. Тя завъртя бавно глава от едната на другата страна. Чудесно повтори. Всички сте свободни, но миледи чорапите и пантовките ви. Сама ще си ги обуя. Вървете! Или искате да повярвам, че няма млади мъже, които тази вечер нетърпеливо се надяват да бъдете освободени няколко мига по-рано? Усмивките срещнали нейната в огледалото и показаха, че беше отгатнала правилно. Голям бал като този създаваше въодушевление сред всички нива на сатрапския палат. В не по-малко от 4 отделни бални зали щеше да има танци за всяко ниво на аристокрацията и Малта знаеше, че вълнението и блясъкът щяха да разпрострат празненството и в залата на прислугата. Това, че беше третото подобно празненство за по-малко от месец, не изглеждаше да помрачава ентусиазма на никого. Никой не искаше да пропусне шанса още веднъж да зърне печалната, деликатна красота на кралицата на пиратските острови, камо ли да подмине възможността да види как двамата древни танцуват заедно отскоро здобили се с влияние съветници и благородници на Джамаилия, щяха да се съберат за пореден път, за да ласкаят и възвеличават младия сатрап, който така храбро се беше отправил на приключение сред дивия свят, след което се беше върнал от дома с такива нови възвишени съюзници. Тази вечер щеше да е последната им възможност за това. Утре тя и Рейн щяха да отплават на вивачия Суин Трол и кралица Ета. Утре най-накрая щяха да поемат към дома. Малта нахлузи чорапите си, а после и малките атлазени пантовки. Докато завързваше втората, я погледна по-внимателно. Опита се да си спомни колко трагично беше било да няма нови пантовки за първия си бал. Изпита съчувствие към момичето, което беше била, макар че поклати глава заради невежеството й. Взе белите дантелени ръкавици от туалетната си масичка. Те стигаха до лактите й и бяха така хитро замислени, че да позволяват на сияещата и фалено люспеста кожа да прозърта загатващо през дантелата. Предния ден, една от прислужниците й беше казала, че сега в базара продаваха ръкавици с проблясващи добавки, които да имитират ефекта. Малта се погледна невярващо в огледалото. Всички, всички мислеха, че е красива. Роклята й беше смеска от бяло с скрити ивици от червен плат, които щяха да проблясват единствено, когато Рейн я завъртеше на дансинга. Шивачката, която я беше ушила, и беше казала, че идеята й е дошла по време на сън с дракони. Тя постави ръце на тънката талия на роклята и се завъртя пред огледалото, като почти падна, докато се опитваше да извърти глава, за да зърне проблясъка на червеното. После, смеейки се на собствената си безразсъдност, напусна стаята. Скоро след това почука два пъти на една врата и смело нахълта вътре. Ета, попита тихо полумрака. Тук съм отвърна кралицата на пиратските острови. Малта прекоси на бързо тъмната стая и влезе в огромната съблекалня на Ета. Гардероби стояха отворени, по столовете и пода бяха пръснати рокли. А Ета седеше по долни дрехи пред огледалото. Къде са прислужниците ти? предпазливо попита Малта. Уинтро я беше предупредил за нрава на Ета. Самата Малта никога не беше виждала гнева и само черните дълбини на мъката й. Отпрати ги, Нехайно каза ета. Дрънкането им беше владяващо. Опитайте това ухание, нека прикрепим косата ви по този начин. Зелено ли ще носите? Синьо ли ще носите? О, ми лейди, не черното. Не отново, като много пискащи чайки, всички идващи да се хранят с трупами. Отпратих ги. Разбирам. Меко каза Малта. Отвори се втора врата и неочаквано се появи майка, носеща под нос. На него имаше чайник, от който се издигаше пара и подходящи чашки. Беше чудесен сервис, бял с цветчета, целите в синьо. Майка измърмори тих поздрав към малта и остави под носа на туалетната масичка. Бледосините и очи се задържаха привързано върху ета. Говореше си сама, докато й наливаше чай, нежна върволица от думи, успокояваща като мъркането на котка. Ето като че слушаше, макар Малта да не можеше да намери смисъл в звуците. Тогава кралица Ета въздъхна, взе чашката и отпи. Въпреки положението на майка в двора, тя беше отказала титла и собствени покои. Вместо това споделяше покоите на Ета и помагаше при всяка възможност. Малта мислеше, че подобно постоянно внимание ще я докара до ярост, но изглежда, Ета извличаше от него отеха. Кралицата на пиратските острови остави чашката си. Отново ще облека черната, каза, но сега в гласа имаше единствено тъга. Никакъв гняв или горчилка. С въздишка тя се обърна обратно към огледалото. Малта откри черната рокля и отърси изчистените и линии. Ета я носеше за да оплаче Кенит, както носеше и малката му миниатюра, завързана около китката й, като единствено бижу заедно с обиците, които й беше подарил явно не осъзнаваше, че трагичната непринуденост на облеклото и държанието и беше запленила драматичния интерес на всеки поет в Джамаилия. Седеше пред огледалото, но гледаше надолу към ръцете си, докато майка сресваше лъскавата и черна коса и я вдигаше и прикрепеше с фиби с скъпоценни камъни. Ета щеше да протестира срещу подобна украса от всеки друг, но докато го правеше, майката наникаше лека, успокояваща мелодийка. Когато приключи, Тъмната коса на ета беше нощно небе за и изкрящи звезди. После майка взе едно шише с благоухание и напръска шията и китките й. Лавандула, тихо каза ета. Гласът ти се пречупи. Кени винаги е харесвал това ухание. Тя внезапно сведе глава в ръцете си. Майка хвърли поглед към Малта. Щом възрастната жена се отдръпна към отсрещната страна на стаята и се заеда окача на ново дрехите, Малта смирено и помогна когато вдигна глава, по лицето на Ета нямаше следи от сълзи. Изглеждаше изтощена. Но все пак успя да се усмихне. Предполагам, че трябва да се облека. Предаде се тя. Предполагам, че тази вечер трябва отново да бъда кралицата. Уинтро и Рейн ще ни чакат. Съгласи се Малта. Понякога, довери Ета, докато Малта закопчаваше редицата дребни копченца нагоре по гърба и... Когато съм най-обезкоражена, ако отделя момент за себе си, Кълна се, че мога да го чуя как ми говори. Казва ми да бъда силна в името на детето, което нося. Майка изломоти кротко съгласие, докато донасеше чорапите и пантовките на Ета. Ета продължи да говори тихо, почти унесено. Вечер, точно преди да заспя, често чувам гласа му. Той ми говори любовни думи, поезия, добър съвет и насърчение. Кълна се, че това е единственото, което ми помага да не полудея. Чувствам, че някак най-добрата част от Кенит е все още с мен. Че винаги ще бъде с мен. Сигурна съм, че е с лекота отвърна малта. Но ум се зачуди дали и тя беше толкова сляпа за недостатъците на Рейн. Образът на Кенит, който ета си спомняше, не съвпадаше с този от спомените на Малта. Беше почувствала единствено тръпка на облегчение, когато беше видяла овития в платно труп на Кенит да напуска палубата на вивачия, за да се плъзне под солената вода. Ета се изправи. Черната коприна зашумоля около нея. Бременността още не и личеше, но всички знаеха за нея. Кралицата носеше наследника на крал Кенит. Никой не подлагаше на съмнение правото й да властва на негово място, както и никой не подлагаше на съмнение привидната младост на мъжа, който командваше флотата му. По пиратска традиция, Уинтроу беше наследил позицията на Кенит чрез вод на капитаните му, Малта беше чула, че бил единодушен. Уинтроу и Рейн ги чакаха в края на стълбището. Брат и губеше при сравнение с дъждовника. Стегнато с кроената му куртка, не правеше нищо, за да прикрие слабото му телосложение. Строгото му облекло го караше да изглежда дори по-млад, отколкото беше, докато човек не забележеше очите му. Тогава напълно подхождаше на ета. Както винаги носеше черно като нея. Малта се зачуди дали наистина го правеше, за да оплаче пирата или просто за да допълва ета и да ги отличи като двойка. В края на стълбището пиратската кралица спря за момент. Малта я наблюдаваше как си поема дъх, сякаш се стягаше. После постави пръсти върху предложената от Уинтроу ръка и вирна брадичка. Докато тя се понасяше надалеч, опряла се на ръката на Уинтроу, Малта стисна устни и се смръщи. Нещо тревожи ли те, попита Рейн. Той взе ръката й и сигурно я е положи върху предмишницата си. Топлината на ръката му подсигури за копчалката й. Надявам се, брат ми, да стане по-висок, промърмори тя. Малта, порицая той, но после се усмихна. Трябваше да вдигне поглед към него и тя обожаваше това. Джамаилската мода наистина много отиваше на Рейн. Тясно скроеното му индигово сако само подчертаваше широките му рамене. Бялото на маншетите, и яката му контрастираше отлично с загорялата му кожа. Бели панталони и черни бутуши до коленете завършваха туалета му. На ушите си носеше малки златни хълки, всяка от които блестеше на фона на лъскавите черни кадрици на косата му. Тя се усмихна съчувствено към онзи, който го беше привел във вид тази вечер. Той нямаше особено търпение за лични прислужници. Извърна глава и светлината пробяга по люспите му, изтръгвайки от тях сини, светли акценти предвид колко тъмни бяха очите му, тя можеше да забележи скритото синьо в медните им дълбини. Е, попита я. По лицето му се появи бледа руменина и тя осъзна, че дълго е стояла загледана в него. Кимна в съгласие и двамата прекосиха заедно пред Залата се разгърна около тях, високият и таван се поддържаше от мраморни колони. Те преминаха под една арка и влязоха в балната зала. В единия и край тихо свиреха музиканти, прелюдия към танците. В другия край, от издигнат трон, начало на тържеството стоеше сатрапът. Три от съветничките му седяха на столове, подредени пред подиума му. Един прислужник се грижеше за две кадилници от двете страни на сатрапа. Жълтият дим от билките го обгръщаше. Той се усмихна и любезно кимна на гостите си. Отделен подиум приютяваше леко по-скромно украсен трон за кралица Ета. Тя се изкачваше по стълбите, сякаш я водеха към бесилка. Близо до нейния стол имаше друг, по-нисък, който очакваше Уинтро. Политически по-сложни бяха били разпорежданията с местата за нея и Рейн. Сатрап Козго неохотно се беше съгласил, че кралица ета. Като властващ монарх на отделно кралство, вероятно има позиция равна на неговата. Малта и Рейн обаче не бяха изявили кралски претенции за себе си. Малта непрестанно, но тихо изтъкваше, че Бинтаун е самостоятелен град-държава, но не претендираше да е негов представител. Рейн също отказваше да признае, че Джамаилия има някаква власт над дъждовните земи, но не беше техен посланик пред Сатрапа. Те по-скоро представяха интересите на драконата Интаглия и Видаи. Очевидно не бяха кралят и кралицата на драконите, нито благородници отдалеч, и вследствие на това не им се полагаха тронове или каквато и да било въздигнатост. Това, че Козго ги беше поставил на повдигнати столове върху украсен с гирлянди подиум, се дължеше колкото на желанието да ги уважи, толкова и на жаждата му да покаже новите си, екзотични съюзници. Това глождаше повече Рейн, отколкото Малта. Нейният прагматизъм беше надвил неодобрението и спрямо показността. За нея нямаше значение защо сатрапът и отдаваше тази отличителност, интересуваше единствено в съзнанието на всеки благородник, който ги видеше да изразява въздигнатото им положение. Това можеше единствено да увеличи възможностите им за преговаряне. Беше използвала пълния капацитет на това средство. След като монополът на Сатрапа върху износа на Бингтаун беше преустановен, се бяха появили много занаячи, нетърпеливи да установят нови връзки с градовете на търговците. Настоящата мода която благоприятстваше екзотичната им външност, дори беше мотивирала поток от запитвания за търгуване и възможности за заселване в дъждовните земи. Рейн им беше отговорил консервативно, като им беше напомнил, че не може да говори от името на съвета на дъждовниците. Няколко предприемачи и търсачи на приключения бяха предложили да заплатят високи цени, за да си запазят място на борда на вивачия по пътя и към дома. Уинтроу се беше справил с това, като беше изтъкнал, че Вивачия е флагманският кораб на Пиратските острови, а не на дъждовните земи. Макар да осигуряваше превоз за връщането на древните, Вивачия не беше на разположение за наемане. Той им предложи да потърсят други кораби, отправили се към Бингтаун. След като змиите вече не представляваха опасност и кълсицката заплаха беше намаляла значително, всички те предвиждаха засилен превоз на стоки и пътуване между градовете си. Малта беше прекарала един дълъг следобед, прехвърляйки суми с лорд Фердио. Резултатът показваше и на двама им, че хазната на Сатрапа всъщност щеше да спечели повече от това ново споразумение, отколкото от досегашната му задушаваща хватка върху Бингтаун. Увеличеният поток на кораби през вътрешния проход, свободната търговия с пиратските острови и повишеният брой плавателни джамаилски съдове, печелещи от търговията с Бингтаун и места отвъд можеше да измъкне града от спускането му по спиралата на застоя. Това беше преди Фердио да започне да пресмята евентуалните печалби от свободното продаване на стоки от южните острови на различните северни пазари. Бяха представили откритията си пред Козго, който известно време се беше усмихвал и кимал, преди да се отдаде на скуката. Сатрап Козго се беше променил, помисли си Малта, докато приближаваха трона му, но недостатъчно, че да я впечатли с искреността си върнал се сред богатство и комфорт, жени и опияти, той отново беше възприел целия маниеризъм на хилавия младеж, когато беше срещнала за първи път в търговската зала на Бингтаун. И въпреки това беше склонна да приеме думата на онези, които го познаваха от години, че преобразяването му беше истински забележително. Докато правеше реверанса си, а Рейн, поклона си, сатрапът склони сериозно глава в признание. И така. Това ще е последната ни вечер заедно, приятели мои. Осмеляваме се да се надяваме на противното. Гладко отвърна Малта. Несъмнено в идните дни ще се върнем към чудесата на град Джамаилия. Може би някой ден Велеславният сатрап ще поеме на ново пътешествие към Бинтаун или Трехок. Ох, опазил меса! Но ако дългът ми го налага, ще го сторя. Нека не се казва, че сатрап Козго се бои от тежките условия на пътуването. Той се приведе леко напред. Направи вял жест на раздразнение към прислужника и мъжът незабавно опресни тлеещата отвара в месинговите държачи. Пипалата на дима отново се застелиха гъсто. И все пак вие сте решени да отплавате утре. Рейн проговори. Решени? Велеславни са тръпе, по-скоро кажи задължени. Както добре знаеш, сватбените ни приготовления вече бяха отложени веднъж. Едва ли можем да разочароваме семействата си за пореден път? не е нужно да остават разочаровани. Можете да се ожените утре, ако желаете, в личния ми храм на са. Ще заповядам на сто жреци да водят церемонията и шествие ще ви понесе през улиците. Това мога да ви осигуря. Сега, ако пожелаете. Изключително любезно предложение, Велеславни. Въпреки това се боя, че трябва да откажем. Търговските порядки изискват да бъдем венчани сред собствения ни народ, със собствените ни обичаи. Мъж с ученост, Култура и пътешествия като вашите несъмнено разбира, че подобни традиции се нарушават единствено с голям риск за позицията на човек. От изключителна важност са и многото съобщения за търговците в Бинтаун и Трехок, които ни възложихте. Те трябва да бъдат доставени без повече забавене. Не сме забравили и вестоносните гълъби, които ни осигурихте, за да може комуникацията между градовете на търговците, Пиратските острови и град Джамаилия да се подобри. Малта прехапа вътрешната страна на бузата си, за да не се усмихне. Беше добре, че сатрапът не знаеше мнението на Уинтроу за миризливите цапащи същества, които неохотно беше приел на борда на вивачия. Джола беше предложил пай от гълъби като разнообразие от обичайното меню, но Малта беше сигурна, че птиците ще доживеят да служат като вестоносци. Сянка на сприхавост премина по лицето на сатрапа. Постигна каквото желаеше независимост за Бинтаун и дъждовните земи. Едва що подписах свитъците и ти си направи планове за заминаване. Разбира се, Велеславни. Защото не заповядахте ли също така семейство Вестрит да представлява интересите на Джамаилия там? Това е задължение, което приемам изключително на сериозно. Несъмнено ще го приемеш и като изключително изгодно. Язвително изтъкна той. Наведе глава, за да вдиша по-дълбоко от дима. Ах, е, щом трябва да си кажем довиждане, тогава се надявам това да доведе до благополучие за всички ни. Сатрапът се облегна назад, притвори очи. Малта го интерпретира благодарно, че са свободни. Двамата с Рейн потърсиха собствените си места. Тя огледа зрелището на балната зала и осъзна, че няма да й липсва. Е, не веднага. Най-накрая се беше преситила от забавления, танци и елегантност. Копнееше за простотата на неангажирани дни и осъмотение. От своя страна, Рейн беше нетърпелив да се озове на мястото на Стария град. Наскоро в град Джамаилия с писма за всички им беше пристигнала Офелия. Новините от Бингтаун бяха едновременно насърчителни и мъчителни. Потокът на хранителни продукти през Бингтаун и нагоре по реката беше постоянен и задоволителен. Младият жрец, когато Уинтроу беше препоръчал за инженер, имаше почти мистично умение за прости. Но елегантни решения. Веднага щом временните шлюзове, които позволяваха на змиите да се изкачват нагоре по реката, бяха завършени, братът на Рейн беше насочил вниманието си към търсенето на развалините на града. Силдин се беше оказал изключително полезен за Бендир в това. Все още не бяха открили никакви незасегнати стаи, но Рейн беше убеден, че се дължи единствено на отсъствието му разпалеността на амбицията му да започне търсенето, изумяваше Малта. Той изпусна лека въздишка в отговор на настроението й. А също копнея отново да съм дома. Довери. Музиката беше започнала да се засилва. Първият танц щеше да е предварително подготвено представление само за съветничките на Сатрапа. Те танцуваха заедно в негова чест. А той беше техният отсъстващ партньор, наблюдаващ ги от подиума. Тя наблюдаваше как претенциозно облечените жени преминават през олегналите стъпки. На интервали Сатрапът скланяше главата си, символизирайки поклоните към съветничките си. Това порази Малта като изключително глупав обичай и прахосничество на хубава музика. Тя спря потропването на крака си. Рейн се приведе по-близо, за да е сигурен, че тя го чува. Осигуриха още двама каменоделци. Ще ни последват на Офелия. Уинтрол казва, че има няколко острова сред пиратските, които могат да ни снабдят с камъни на разумна цена. Ако заменим дървените стени на шлюзовете с каменни работниците, които трябва постоянно да поддържат дървото заради разяждащото свойство на реката, ще бъдат свободни и ще можем да направим така, че там да могат да акостират големи кораби. Тогава ще можем да прехвърлим тези работници към руините на града. Преди или след сватбата ни? Попита го сериозно тя. О, след! отговори пламенно. Той взе ръката й. Палецът му галевно погали дланта й. Мислиш ли, че майките ни ще допуснат нещо друго? Аз лично се съмнявам, че ще ни бъде разрешено да ядем или спим, докато не изтърпим сватбата. Изтърпим, попита го с вдигнати вежди. Със сигурност, отвърна с въздишка. Сестрите ми изпадали в пристъпи на възторг. Те ще посрещнат кралицата на пиратските острови и очарователният ти брато интро. Тинтаглия е заявила, че ще бъде там, както ми беше казано, за да ни получи след това. Сестрите ми настояват да се забуля за сватбата. Казват, че няма значение как се представям в Джамаилия. Трябва да бъда подобаващо благоприличен за традиционната дъждовна церемония. Благоприличието ти няма нищо общо с церемонията. Остро му отвърна тя. Не й казваше нищо, което вече да не е чувала. Когато Офелия беше навлязла в пристанището, беше донесла дебели писма за всички им. Писмото на Кефрия също беше изпълнено с планове за сватбата. Аз също ще бъда заболена. Те празнуват сляпото ни приемане. Глождеше е въпрос. Ти прекара дълго време на саме с грак Тенира. Майка ми пише, че ухажва момиче от трите кораба. Вярно ли е? Двамата с дъщерята на Спарс Келтър се движат в тази посока. О, жалко! Предполагам, това означава, че Леля Отея е изгорила мостовете си, и ще трябва да се задоволи с брашан трел. Последният път, в който ги видях, изглеждаха повече от доволни. Грак тенира щеше да е по-добра партия за нея. Може би, по начина по който ме гледаше, подозирам, че и тя мисли същото за теб. Тя гледа всички по този начин, отхвърли резервите на Леля си Малта. По-интересни ми бяха промените в Офелия. Или по-точно липсата на такива. Тя е същият кораб, който винаги е била. Грак твърди, че няма спомени да е била дракон. Че за нея животът е започнал като Офелия. Същото въжи и за златен звън. Мислиш ли, че по-късно ще си спомнят? Не знам. И добави неохотно. Подозирам, че някой от драконите в дънерите от магическо дърво са загинали, преди да ги използваме. Вероятно, Офелия и Златен Звън нямат драконови спомени, защото създанията в тях са умрели и са взели спомените със себе си може да си останат каквито винаги са били. Направи пауза. Грак поне е благодарен. Казва, че Кендри е станал почти неуправляем. Враждебно същество, което плава единствено по повелената интаглия. Между тях настъпи тишина. Малта направи дразновено усилие да го разсее. Имам писмо и от Силдин. Почеркът му е ужасен. Той обича дъждовните земи. Касарик обаче е цяло мъчение за него. Иска да започне да копае веднага, но брат ти не му позволява. Рейн се усмихна горчиво. Спомням си, че и аз бях такъв. Изражението му беше все още твърде замислено, че да е по вкуса. Прекарва твърде много време с Тинтаглия да пазят пъшколите. Тя поклати глава. Тинтаглия казала, че само 53 изглеждат да се развиват. Откъде знае, той не казва. Горкото създание. Толкова се мъчи да ги отведе от дома, а и толкова много загинаха по пътя тревожи се, че не всички 53 ще се излюпят. Трябваше да прекарат цялата зима опашкулени и да се излюпят в разгара на лятото. Може би ще се излюпят в късно лято, за да компенсират закъснението си. Може би... О! Тя задърпа ръката му. Съветничките приключиха. Сега ще започнат истинските танци. Не искаш ли музиката да започне? Подразния той, като се престори, че не желая да стане. Тя разшири предупредително очи, и той се изправи. Само искаш да се изфукаш с роклята си, обвини я е тежко. По-лошо. Искам да се изперча с елегантния си партньор пред всички тези благородни дами, преди да го отмъкна и да го завардя като мой в далечните дъждовни земи. Както винаги, екстравагантните и комплименти извикаха руменина по страните му. Той е отведе безмълвно към дансинга музикантите засвириха, джамаилските каменни барабани отмерваха темпото, докато не се включиха и другите инструменти. Рейн пое ръката й и постави другата си на кръста й по джамаилски. Тя беше обяснила на Уин Троу, че това е единственият правилен начин, по който се изпълнява тази танцова стъпка, но знаеше, че той ще се мръщи на дързостта на Рейн. Те пристъпваха спокойно под звука на барабаните, докато не писнаха духовите инструменти, принуждавайки ги да се завъртят заедно. Замаяността беше прекрасна, тъй като накрая рейния е хвана и те отново запристъпваха под барабаните, а темпото се увеличаваше. Той я завъртя втори път, по-бързо и по-близо до тялото си. Не съжаляваш ли за чакането? Попита го дръско сред уединението на танца. Повече бих съжалявал да рискувам законността на наследника си. Сериозно е укори той. Тя подбели очи, и той се престори, че се мръщи на похотливостта й. Нима гладния труп тае срещу подготовката на пира, попита следващия път, когато се приближиха при завъртането. Въртяха се толкова близо, че тя почувства дъха му върху косата си. Това предизвика вече познатото разливане на топлина и с тялото й. Осъзна, че отново се беше случило, пространството около тях се беше разчистило в широк кръг, тъй като другите двойки бяха спрели, за да наблюдават как древните танцуват. Той я завъртя отново, по-бързо, толкова близо, че гърдите й почти го докоснаха. Казват, че именно гладът прави храната толкова апетитна. И добави до ухото й, предупреждавам те, че по времето, когато стигнем в Бингтаун, вече ще съм освирепял. Мълвенето на тълпата й показа, че се въртяха толкова бързо в тези стъпки, че червените ивици в роклята й вече проблясваха. Затвори очи, като му се довери да я държи в орбитата си и се зачуди какво би могло да надскочи този възхитителен момент. После се усмихна, разбрала отговора. Да го разкаже на дело. Двамата са красиви заедно. Промълви Ета. Уинтро рискува да й хвърли кос поглед. Тя наблюдаваше танцорите със странен глад в очите. Предполагаше, че си представя себе си в обятията на Кенит, грациозно плъзгайки се по пода, както Рейн и Малта. Но не толкова разюздано. Реши той. Дори пиратите имаха повече благоприличие от вятърничевата му сестра. Добре е, че скоро ще се женят, отбеляза сковано. О, мислиш ли, че това ще сложи край на танцуването им? Съркастично го попита ета. Той отправи смирена усмивка. От време на време се появяваше искрица от старата ета, като въглени, проблясващи сред затрупан огън. Вероятно не, примири се той. Вярвам, че малта е била родена танцувайки. Докато наблюдаваше екстаза върху лицето на сестра си, щом Рейния завъртя в танца, той допълни. Подозирам, че и след дозина деца пак ще показва чувствата си така открито. Срамота. Сухо го утешие. Остана с молчана докато двойката се завърташе отново, а после попита: Всички в Бингтаун ли презират танцуването като теб? Аз не презирам танцуването отговори изненадано. Учех основните стъпки. И се считах за достатъчно грациозен, преди да ме отпратят да стана жрец. Няколко мига гледа Рейн и Малта. Това, което правят, не е чак толкова впечатляващо. Просто могат да го правят едновременно, бързо и грациозно. И са добре подбрана двойка. Намръщи се за момент, а после призна. И тази невероятна рокля, която Малта носи. Мислиш ли, че можеш да танцуваш така? С практика, вероятно да. Хрумна му неочаквана мисъл. Свърза я с откритието, колко глупав можеше да бъде все още. Приведе се към нея. Ета, били желала да танцуваш? Протегна разтворената си длан към нея. Тя я е погледна за момент, после извърна поглед. Не знам как, отвърна сковано. Мога да те науча. Няма да съм особено добра. Само ще се унижа, както и партньора си. Той се облегна обратно в стола си и заговори тихо, с което я е принуди да го слуша внимателно. Когато се боиш да не се провалиш, се боиш от нещо, което още не се е случило. Танцуването е далеч по-лесно, отколкото четенето, особено за жена, която може безпроблемно да се движи сред такелажа. Уинтро зачака. Аз не сега, не на толкова публично място. Тя достигна до признанието постепенно, тъй като признаването на каквото и да било желание и беше трудно. Но някой ден би ми харесало да се науча да танцувам. Той се усмихна когато си готова, за мен ще бъде чест да ти партнирам. Тя заговори много тихо и додаде. И ще имам рокля, която да засенчи тази. Звездите проблясваха студено сред черното небе над тях. В контраст, жълтите светлини на Джамаилия бяха топли и близки. Отраженията им се извиваха като змийски гърбове върху диплещата се в пристанището вода. В студената пролет на вечер звуците на веселие и музика от далечните празненства долитаха слабо на отсрещната страна на пристанището, Офелия се размърда в тъмнината. Тя беше старомоден жив кораб, груба стара рибарска лодка. Миг по-късно раздрънка голяма котия с зарове към вивачия. «Играеш ли?» – попита подканещо. Вивачия откри, че се усмихва на матронската фигура. Не беше очаквала да намери компанията на друг жив кораб за толкова весела, особено такъв, който претендираше, че е изгубил драконовите си спомени. Офелия не само беше добра компания, но и истински източник на бингтаунски клюки. Още по-важното за Вивачия бяха описателните и разкази за всичко, което беше видяла и чула в Трехок. Пашкулните брегове бяха далече нагоре по реката, отвъд възможностите на кораб с дълбочина като нейната, но Офелия вещо си вреше носа насам натам и беше ненаситен слушател. Не само беше успяла да узнае всеки факт, но и всеки слух, относно напредъка на змиите. Новините, които беше споделила с Вивачия, бяха и добри, и лоши, но да знае съдбата на змиите си само по себе си беше някакво успокоение. За сега най-добре служеше на вида си в Джамаилия, но напрежението беше било трудно за издържане. Офелия беше разбрала жаждата и за информация относно змиите. Откакто беше пристигнала в град Джамаилия, подробните и разкази бяха донесли огромна отеха на Вивачия и все пак тя поклати глава към котията и с зарове. Алтея изглеждаше уверена, че си мамила, когато е играла с теб. Лековато отбеляза тя. О, е, това е Алтея. Добро момиче, но малко подозрително. Също така не притежава най-добрата преценка на света. Все пак избра онзи ренегат Трел, когато можеше да има моя грак. Вивачия се засмя меко. Не мисля, че твоят грак някога е имал особени шансове по-скоро подозирам, че онзи ренегат Трел е бил избран за нея преди години от Тефран Вестрит. При оскърбеното изражение на Офелия тя добави учтиво, но не изглежда да е липсвала за дълго на грак. Офелия кимна доволно. Хората трябва да бъдат прагматични относно тези неща. Те не живеят чак толкова дълго, нали знаеш? Виж, неговата реки е добро момиче, знае как да улови живота и да направи нещо с него. Напомня ми за първия ми капитан не очаквай да стоя на брега и да ти раждам деца. Каза му го точно тук, на моя бак. Моите деца ще бъдат родени на този кораб, каза му. И знаеш ли какво е отвърна грак? Да, скъпа кротък като агънце. Мисля, че той знае, че е най-добре да се захваща с това, ако иска да има семейство. Хората разполагат с ограничено време, нали знаеш? Затова трябва да наблъскаме толкова много живеене в тези години. Наблюдението дойде от Джек уханието й се носеше сред пролетната вечер. Въпреки студа, тя беше боса, около глезените й се виеше дълга пола. Тя се приближи смело, за да се кордиса върху парапета на вивачия. Добър вечер, дами, поздрави ги. Пое си дълбоко дъх, въздъхна доволно и седна, като люлееше краката си. Била си горе на танците, ентусиазирано каза Офелия. Разкажи ни. Видя ли палата на Сатрапа? Отвън, целият светеше като фенер на вертеп, през всеки прозорец и врата се изливаха златна лампена светлина и музика. Улиците бяха пълни с изискани карети и имаше огромна върволица народ, който влизаше важно навътре, всички облечени и стънчено като крале, без изключение. Някои бяха доволни само да стоят и да зяпат по-високо поставените. Но не и аз. Дворът ми стигаше. Музиката беше весела, Мъжете бяха красиви, а танците буйни. Готвеха цели прасета на шишове и отваряха буре след буре бира. Беше най-доброто пиршество, което съм виждала в който и да било град. И въпреки всичко съм готова утре да отплаваме. Предвид всичките и красиви къщи, Джамаилия е мръсно място. Ще съм доволна да излезем отново в морето и още по-доволна да видя заграва. Разбрах, че това е моето пристанище още първия път, в който го видях. Пиратския град, са да спаси всички ни. Някой чака ли те там, скъпа? Попита Офелия. Джек се засмя шумно. Всички ме чакат. Просто още не го знаят. Мръснишкият кикот на Офелия повтори нейния. Тогава корабът забеляза мълчаливостта на вивачия. Защо си така замислена, скъпа моя? Липсва ти твоят уинтрол. Той съвсем скоро ще се върне. Вивачия се откъсна от унеса си. Не, не уинтрол както каза, той съвсем скоро ще се върне. Понякога е хубаво да няма други мисли, освен собствените ми. Гледах към небето и си спомнях. Колкото по-високо летиш, толкова повече са звездите. Там горе има звезди, които никога повече няма да видя. Те не значеха нищо за мен, когато небесата все още ми принадлежаха, но сега го чувствам като загуба. Млада си. Ще откриеш много подобни неща в живота си, самодоволно отвърна стария жив кораб. Няма смисъл да се спираш на тях. Животът ми. Унесе се в мисли вивачия. Животът ми като жив кораб. Тя се обърна, за да погледне Офелия с въздишка. Почти ти завиждам. Не помниш нищо. Значи нищо не ти липсва. Помня много, скъпа моя. Не дей да омалуважаваш спомените ми, само защото имат платна. Вместо крила, тя подсмръкна. И мога да добавя, че в живота ми няма нищо, което да презреш. Нито в твоя можеш да се получиш от моя грак. Не дей да чезнеш по звездите, когато широкото море е навсякъде около теб. То, видиш ли само по себе си е небе, и със също толкова звезди, отбеляза Джек. Тя скочи обратно на палубата и се протегна, докато мускулите й не изпращяха. Лека нощ, дами, отправям се към койката си. Денят започва рано за моряците и за живите кораби. Сладки сънища, скъпа моя, пожелай Офелия докато Джек се отдалечаваше с тихи стъпки, живият кораб поклати глава. Помни ми думите. Ще съжалява, ако скоро не се задуми. Не знам защо, но се съмнявам. Осмихнато отвърна вивачия. Погледна обратно към светлините на града. В сатрапския дворец Уинтроу и ета да подготвяха хората да приемат завръщането на видеи. Усети неочакван изблик на гордост спрямо тях. Удивително беше, че изпитваше същото и към себе си. Усмихна се на Офелия. Джеки е твърде заета да живее. Няма да губи време в съжаление. Нито пък аз. Глава 39. Бингтаун. Съветничка серила е в приемната. Роника влезе в стаята и любопитно се огледа наоколо. Сигурна ли си? Кефрия чу безсмислеността на въпроса си, веднага, щом го изрече. Слезе от стола, върху който се беше покатерила и хвърли един критичен поглед през Рамо. Оса, промърмори на себе си. Старите завеси от стаята на Силдин, боядисани, обърнати и изгладени, все още изглеждаха като старите завеси от стаята на Силдин. Независимо какво правеше на спалнята си, тя пак щеше да бъде помещението, което беше споделяла с Кайл. Яни Купрус и беше изпратила дъждовни мебели, но прекрасните предмети бяха леки и бледи, като призраци на тежкия креват и масивните съндъци, които някога бяха запълвали стаята зачуди се дали да не се премести в стаята на Малта и да остави тази по-голяма спалня за случаите, в които двамата с Рейн идваха на гости. Но вероятно това щеше да бъде жестоко. Нима тази стая нямаше да напомня на Малта за баща и толкова, колкото напомняше на Кефрия за съпруга и тя поклати глава заради жестокостта на съдбата. Горкият Кайл да умре на палубите на Парагон, докато се бие с джамаилски моряци. И за какво? ден по-късно онези, които го бяха убили, бяха станали техни съюзници. Алтей беше донесла вестите и ги беше съобщила с неприсъща чувствителност, когато бяха насаме. Тя беше била неспособна да плаче. Бяха минали часове, преди да сподели новините с някой друг. За щастие, майка й не беше казала нищо, а само беше свела глава. Все още и беше трудно да осъзнае, че продължителното очакване в живота й беше приключило. Съветничка Серила не умее да чака. Напомни Ироника. Кефрия се стресна сякаш се събуждаше от сън. Вече имаше толкова малко време за себе си. Когато все пак се захванеше с изпълнението на задачи за себе си или с лични мисли и беше трудно да се откъсне. Какво може да я води насам? И то толкова рано през деня. Каза, че има съобщение за теб. Сега Кефрия забеляза тревогата в очите на майка си. Рейн, Малта и Уин Трол бяха в Джамаилия. Новините можеха да са и лоши и добри. Стомахът ти се стегна. Предполагам, че единственият начин да ги чуя е като говоря с нея. Забърза през коридора към приемната, майка я следваше по-бавно. Бавната милост на времето най-сетне беше довела пролетта в Бингтаун. Сезонът бе настъпил в последните няколко дни. Тежко трополящите дъждове на зимата се бяха преобърнали в по-леко пръскане. Свежи бризове бяха заменили острите ветрове. Предния ден – дори беше зърнала и избягало детско хвърчило да се рее, червено на фона на светлото синьо на деня. Штандовете на пазара отново бяха отворени. Хората се смееха и говореха, докато търгуваха за пореден път. Самата пролет не можеше да реши всички проблеми на Бингтаун, но по-мекото време беше забързало заминаването на много от недоволните нови търговци. С засилените патрули на пиратските острови срещу кълсидските кораби и отсъствието на змии, пътуването щеше бързо да се върне към нормалното. Нови пристани и кейове бяха почти завършени. Кораби на шесте херцогства, нетърпеливи да се домогнат до този нов пазар, смело се бореха с опасностите по калсидските брегове, за да донесат стоки на юг, в Бингтаун. Търговията се съживяваше, а с нея и градът. Тя хвърли поглед навън към предверието, докато преминаваше. В поправените саксии започваха да никнат спасени луковици лози, които беше орязала като безнадежно повехнали, сега изкарваха нови листа. И сухите пръчки на клематиса зелени чворове обещаваха, че привидната смърт не беше самата смърт. Навсякъде животът се утвърждаваше наново. Пролета беше донесла и радушно приветствана промяна в менюто. Имаше свежи зеленчуци от градината, които да събудят езика и арпаджик, който да овкусява супата с нещо друго, освен риба няколкото опърпани пилета, оцелели от кражби, бури и ускъдна храна, сега дращеха в търсене на насекоми и поникнали растения и отново снасяха яйца. Едно ревниво пазено гнездо обещаваше пиленца, за да попълни ятото. Годината се преобръщаше, както и късметът на рода Вестрит. Може би, въпреки думите на Роника, съветничка Серила седеше търпеливо в приемната взираше се в нищото, с гръб към яркостта на незакрития прозорец. Беше облечена умерено, по-топло, отколкото денят предполагаше, сякаш бингтаунската пролет беше нейната есен. При звука от стъпките на Кефрия, тя бавно обърна глава. Изправи се, щом Кефрия влезе в стаята. Търгов Кевестрит поздрави я с приглушен глас. Без да дочака поздрава на Кефрия и подаде малък свитък хартия. Имам новини за споделяне. Птицата пристигна тази сутрин. Добро утро, съветнички Серила. Изключително високо ценя, че споделяш услугите на пощенските си гълъби. Но самата ти да ни донесеш съобщението е несравнима чест. Серила се усмихна сковано, но не каза нищо повече. Кефрия взе хартията от ръката й и прекоси до прозореца, където имаше най-много светлина. Гълъбите не можеха да пренасят тежки товари. По необходимост, съобщенията бяха кратки и сбито написани джамаилските писачи бяха ненадминати в дребното писмо. Нечетлива добавка с почерка на грак, Тенира беше предназначена за Кефрия като секретар на Бингтаунския съвет. Тя примижа за да я разчете, а после я подаде на Роника, докато разгадаваше вестите. Офелия пристигна благополучно. Писмата са доставени. Всичко е наред. Вивачия ще отплава скоро. Тя вдигна поглед към майка си с усмивка. Съдържа единствено личните ни грижи. Колко мило от страна на Грак да уреди да ни уведомят. Официалните новини също ви касаят. Уведомия Серила. Моля, продължи нататък. Дребните букви с почерка на писаря почти обягваха на погледа й. Прочети ги веднъж. После още веднъж. Вдигнал озадачен поглед и го измести от майка си към Серила. После заговори тихо. Съветничка Серила е освободена от служба на Сатрапа. Той вече няма нужда от нея тук тъй като Бинтаун е бил припознат като независим град-държава. Сатрапът също така изрично оттегля всякаква власт, която тя е присвоила за себе си. Думите са доста груби. Роника и Кефрия размениха объркани погледи. Съветничката стоеше съвършено изправена, сдържаните и черти изразяваха лека формална усмивка. Роника се осмели да каже тихо. Не виждам как официалните вести касаят семейство Вестрит. Кефрия поедах. Очевидно Малта е преговаряла с са Сатрапа. Семейство Вестрит ще представлява интересите на Сатрапството в Джамаилия. Годишната такса за тази служба е значителна. 10 Сатрапса на месец. Сумата беше щедра. Едно скромно домакинство можеше да се поддържа доста добре само с един. За един удар на сърцето след думите и последва мълчание. После Кефрия поклати глава. Не мога да приема това, колкото и да е щедро, бях предложена за председател в Бингтаунския съвет. Достатъчно трудно е да преговарям честно за семейство Вестрит и в същото време да съм безпристрастна по всички въпроси, засягащи Бингтаун. Майко, аз съм затрупана с по-малките ни владения. Вече не съм млада жена, Кефрия, а и последните няколко години бяха тежки за мен. Парите звучат чудесно, но какъв е смисълът да се посветя на нечи и чужди интереси, за да спечеля пари, които ще трябва да похарча незабавно за поправенето на собствените ни, занемарени владения. Сил Дин е твърде малък и твърде заед със собствените си интереси. Малта ще бъде омъжена жена почти веднага след завръщането си. Освен това, драконът вече изиска услугите й. Уин си е издълбал собствена ниша в света. Бързо изключи децата си кефрия. Погледне въпросително към майка си. Алтея, о, моля те, въздъхна майка й освен ако не може да го направи от палубата на парагон, няма да бъде свършено. Дори не е намерила време да слезе от кораба, за да се омъжи подобаващо. Проблемът е семейството на Трел. Защити сестра си Кефрия. Брашан настоя, че ще поиска ръката и в търговската зала. Но те успориха правото му. След като са се отрекли от него, той вече не е търговец. Или така твърдят те. Кефрия поклати глава на твърдоглавието им. Заради баща му е, мисля, че ако им дадем време, майка му ще го накара да размисли. Младият героин, несъмнено, беше достатъчно склонен да го приветства обратно в семейството и общността. Има слухове, че за ужас на родителите му се вижда с едно татуирано момиче. Вероятно би приветствал съюзник в освобождаването от желязната хватка на баща си. Браша и Алте разполагаха с толкова малко време на пристанището. Може би когато се върнат, той ще може да промени мнението на баща си ако гордостта му му позволи да опита отново. Стига, тихо отвърна Роника. Нямаше да обсъждат това пред съветничката. Сигурна съм, че ще достигнат до някакво решение, отбеляза съветничка Серила. Трябва да вървя. Имам толкова много. Какво ще правиш? Попита с нисък глас Кефрия. Серила не отговори веднага. После свира мене. И без това скоро ще стане публично достояние. Всички ще узнаят онова, което Кефрия беше прекалено любезна, за да изрече гласно. Козго ме изпраща в изгнание. Тя си поедах. Той твърди, че съм престъпила клетвите си и вероятно съм била замесена в заговора. Стисна челюсти, а после каза с усилие: Познавам козго. Някой трябва да поеме вината. Аз съм изкупителната жертва. Той трябва да има такава, а всички останали са се спазарили за опрощение но ти никога не си била истински част от заговора. Ужасено възкликна Кефрия. В политиката привидното е отдалеч по-голямо значение, отколкото истината. Властта на Сатрапа беше успорена, а животът му застрашен. Има съществени доказателства, че съм успорила властта му за собствени цели. Странна усмивка премина по лицето й. Истината е, че му се опълчих. Не може да ме накара да съжалявам. Ще му е твърде трудно да го понесе. Това е неговото отмъщение. Какво ще правиш сега? Попита Роника. В действителност нямам избор. Той ме изоставя без финансови средства или пълномощие. Оставам в Бингтаун като безпарична изгнаница. Част от предишната серила проблесна в отговора й. Усмивка изкриви устните на Роника. Всички от най-добрите семейства в Бингтаун са започнали така. Изтъкна тя. Ти си образована жена. Бингтаун се възстановява. Ако не можеш да си пробиеш път в подобна ситуация, тогава заслужаваш да бъдеш бедна. Племенницата на Рестарт ме гони от къщата. Внезапно разкри Сарила. Отдавна трябваше да си се изнесла оттам. Язвително отвърна Роника. Никога не си имала право да живееш там. С усилие изостави тази стара дрязга. Вече нямаше значение. Намери ли си място, където да живееш? Беше като да заложиш капан. Дойдох при вас. Тя погледна от едната към другата. Мога да ви помогна по много начини. Очите на Роника се разшириха, после се присвиха подозрително. При какви условия, попита настоятелно. Скуваността на Серила изчезна и Кефрия почувства, че за първи път виждаше истинския й образ. Светлината на предизвикателство блестеше в очите й. В замяна на знание и вещина. Дойдох тук, като залагах, че ще чуя онова, което току-що каза че не можеш честно да представляваш интересите на Джамаилия в Бингтаун. Тя погледна от Кефрия към Роника. Аз мога, потвърди тихо. И мога да го направя честно. Но и доходоносно. Кефрия скръсти ръце пред гърдите си. Беше ли изманипулирана? Слушам, каза тихо. Упълномощи ме, тихо каза Серила. Предай ми назначението да ръководя от твое име. С години изучавах взаимоотношенията на Бингтаун с Джамаилия очевидно, това познание включва и взаимоотношенията на Джамаилия с Бингтаун. Погледът ти отново се премести от Кефрия към Роника и обратно. Дали не се опитваше да разбере о кого е истинската власт? А с парите, които ви предлага Сатрапът, можете спокойно да си позволите да ме наемете. Някак се съмнявам, че това споразумение ще го удовлетвори. И като бингтаунски търговки, това е била основната ви грижа? Да удовлетворите Сатрапа? Ледено попита Серила в тези изменящи се времена поддържането на сърдечни отношения ще стане по-значимо, разсъдливо отвърна Кефрия. Мислите и запрепускаха. Ако откажеше тази възможност, който друг можеше да посочи сатрапът. Това ли беше шансът и да поеме контрол над ситуацията? Поне в лицето на Серила имаха човек, когато познаваха. И уважаваха, независимо колко свидно беше спечелено това уважение. Не можеше да отрече вещината на жената. Познаваше историята на Бингтаун по-добре от повечето му жители. «Трябва ли да разбира?» попита Серила. В гласа ѝ се беше прокраднала нотка на отчаяние. Тогава внезапно застана по-изправено. «Не!» обяви тя преди Кефрия или Роника да са успели да проговорят. Това беше страхлив въпрос. Няма да се крие от него. Той ме отхвърли като своя съветничка и застави ме, както стори с всички други жени, вярно служили като съветнички на баща му. Това не е срамно разграничение. Постъпката му говори за неговата същност, не за моята. Тя вдиша дълбоко и зачака. Кефрия погледна към майка си. Тя леко поклати глава. Решението не е мое, проточи тя. Десет обещани сатрапса на месец, не са десет сатрапса в джоба. Замисли се Кефрия. Боя се, че относно това имам толкова малко вяра на сатрапа, колкото винаги. И все пак, сили без финансови средства мисля, че Бингтаунският съвет ще спечели от постоянното съветничество на Серила, касаещо Джамаилия. Ако сатрапът не уважи предложението, което ми изпраща, защото е неудовлетворен от съветника ми, това ще ми покаже, че не признава напълно правото на Бингтаун сам да урежда работите си. И ще му го кажа. Тогава ще посъветвам Бингтаунския съвет да наеме Серила, за да ни съветва именно в отношенията с Джамаилия. Тя отправи спокоен поглед към бившата съветничка. «Стаята на Силдин е празна. Добре си дошла да я използваш. Ще те предупредя обаче, че се изискват две неща, за да живееш тук. И те са...» Поткания се рила. Кефрия се засмя. «Висока поносимост към риба и да не обръщаш внимание на мебелите». Глава 40. Дъждовната река. Утринният въздух беше хладен и успокояващ по лицето й. Парагон се движеше с лекота с течението на реката. Докато гледаше към новия ден, Алтея знаеше, че Симой е на Беше там повече защото му харесваше, отколкото защото умението му беше необходимо. Този участък от реката беше също толкова спокоен, колкото и палубата на Парагон. Голяма част от екипажа беше слязал от кораба в Бинтаун. Други бяха останали до Трехок само за да си намерят там нова работа като работници. Когато напуснаха трехок с малко повече от минималното количество, необходимо за управлението на кораба, нито брашан, нито Алтея го бяха сметнали за голяма загуба. Щеше да е достатъчно трудно да измизерстват заплатите за останалите. Настоящата им задача беше да се върнат в Бинтаун, където ги очакваше товар камъни. Алтея подозираше, че беше набавен от разрушени владения на новите търговци. Щеше да се използва за подсилването на брега където рано или късно щяха да се излюпят драконите. Драцената умело намираше работа за живите кораби, но не беше толкова способна в намирането на заплащане за екипажите им. Алтея отърси подобни мрачни, мисли от главата си и упорито се вкопчи в оптимизма. Можеше да вярва, че всичко ще мине добре, стига да не се замисляше твърде много. Прекоси главната палуба и скокна на бака. Добро утро, заяви на фигурата огледа се наоколо, докато се протягаше. Всеки ден си мисля, че тази джунгла не може да стане по-зелена. И всяка сутрин се будя и откривам, че съм сгрешила. Парагон не отвърна. Но отвъд борда заговори Янтър. Пролет, съгласи се тя. Удивителен сезон. Алтея пристъпи до парапета, за да погледне надолу към нея. Ако паднеш в тази река, ще съжаляваш, предупреди я. Независимо колко бързо те извадим оттам, ще пари. Навсякъде. Няма да падна, възрази Янтър. Една от ръцете на Парагон я държеше в шепа пред него. Тя седеше на нея, като поклащаше крака с инструмент за дялане в ръка. Какво правиш? Любопитно попита Отея. Мислех, че е завършен. Така е. Това е само украса. Спираловидна резба и прочее. Върху дръжката на брадвата и бойните му доспехи. Какво изрязваш? Нападащи елени – Неуверено отвърна Янтър. Неочаквано прибра инструментите си. Вдигни ме горе, ако обичаш, помоли тя. Без да продума, фигурата я е върна на палубата. Реката беше обширен сив път, който течеше надалеч от тях. Гъстата гора на дъждовните земи се извисяваше близо до десния борт, а от лявата страна широките води се простираха надалеч, до друга зелена стена от растителен живот. Алтея вдиша дълбоко от хладния въздух примесен с речна вода и изобилстваща растителност. Незабележими птици звучаха сред дърветата. Някои от овивните растения, които кичеха гигантските дървета, бяха изкарали пишни лилави пъпки. Висока колона от танцуващи насекоми улавяше слънчевата светлина по неизброимите им дребни крилца, а от с сгримасничи към блещукащата гледка. Кълна се, че всяка една от тези гадинки прекара нощта в каютата ни. Поне една от тях беше в моята стая. опровергая Янтър. Успяваше да жужи до ухото ми през по-голямата част от нощта. Ще се радвам отново да видя солена вода. Отвърна отея. Ами ти, Парагон. Скоро. Разсеяно отвърна корабът. Алтея вдигна вежда към янтър. Дърводелката свира мене. През последните два дни около кораба витаеше замисленост. Алтея беше готова да му даде колкото време му е необходимо. Това отложено с десетилетия завръщане от дома трябваше да е странно и мъчително преживяване. Тя не беше нито змия, нито дракон, но ежедневните загуби на змиите, докато ги насочваха на север, я бяха потресли и опечалили. Това, че змиите се хранеха с мъртвите си, независимо колко прагматична беше тази практика за съхраняването на храна и наследени спомени, я ужасяваше кръжащото присъствие на Тинтаглия ги беше предпазило от калситските кораби. Бяха предизвикани директно само два пъти. Имаше една кратка битка, на която беше сложен край, когато Тинтаглия се беше върнала, за да прогони чуждоземния кораб. Вторият сблъсък беше завършил, когато помнещата се беше надигнала от дълбините, за да изпръска калситския съд с отрова. Нейната смърт, помисли Алтея, се беше оказала най-тежка за Парагон. Осъкътената змия беше чезнела постепенно, но смело бе продължила с миграцията си. За разлика от много от змиите, тя беше достигнала устието на дъждовната река. Пътуването нагоре срещу течението се беше оказало отвъд възможностите й. Една сутрин я бяха намерили овита безжизнено около котвената верига на Парагон. Много бяха погинали в киселинния поток на речната вода. Както бяха пребити и изтощени, малките им наранявания се превърнаха в зеещи рани под връхлитащия наплив на сивата вода. Нито корабът, нито Тинтаглия можеха да улеснят тази последна дълга отсечка за тях. 129 змии бяха навлезли в устието заедно с тях. По времето, когато плетеницата достигна речната стълба, която дъждовниците бяха изградили, числеността им беше намаляла до 93. Грубите, свързани помежду си ограждения от дебели дънери спираха и отклоняваха плиткия прилив на реката, с което правеха потока достатъчно дълбок, че змиите да се изтъркалят нагоре. Инженерните умения на дъждовниците се бяха обединили с здравите гърбове на търговци и татуирани, за да създадат изкуствен канал, който водеше към древните плитчини. Тинтаглия беше надзиравала изкопаването на просребрената тиня. Нещото беше почти толкова кораво, колкото глина. Беше построено още едно ограждение от дънари и работниците се бяха трудили дълги студени часове, старателно смесвали твърдото вещество, речната вода, докато тинтаглия не одобри течната кал. Докато изтощените змии се мъчеха да се извлекат върху ниските брегове на реката, работниците пренасяха варели от плискащата се кал и я изливаха върху змиите. Парагон се тормозеше, че не може да наблюдава опашкулването на змиите. Голям кораб като него, не можеше да премине през плитките води. Алтея беше отишла вместо него. На нея се беше паднала задачата да му каже, че само 79 от змиите бяха успели да завършат пашколите си. Другите бяха умрели, телата им твърде похабени да призоват специалните секрети, които щяха да им позволят да слепят кълта в дълги нишки и да ги наслоят по себе си. Тинтаглия оповестяваше скръпта си с рев при всяка смърт – а после разпределяше похабените тела като храна сред останалите змии. Въпреки крайното си отвращение спрямо това поведение, Алтея също го мислеше за удачно. Самата драцена не изглеждаше много по-добре от змиите. Тя отказваше да задели време за лов, докато опашкулването беше в ход. В рамките на дни изкрящата и кожа беше провиснала, въпреки симпатизиращите и работници, които и носеха птици и дребен дивеч. Подобна щедрост я пазеше жива, но не и енергична. Опашкулването беше последвано от още работа. Увитите в као змии трябваше да бъдат пазени от поройните дъждове на дъждовната зима, докато обвивката не изсъхнеше. Но в крайна сметка Тинтаглия обяви, че е доволна от пашкулите. Сега огромните калъфи почиваха на тинестия бряг на реката като гигантски семенници, скрити в безпорядък от струпани листа, вейки и клони. Тинтаглия отново сияеше, след като отново бе подела ежедневното си ловуване. Някой нощи се връщаше, за да почива до пашкулите, но все по-често се доверяваше на групата хора, които бдяха над тях от дървените си къщи. Вярна на думата си, сега драцената патрулираше над реката до устието й и прилиташе над крайбрежието на прокълнатите брегове. Тинтаглия все още говореше с надежда за завръщането на още змии. Алтея подозираше, че това е истинската причина зад крайбрежната и бдителност дори беше намекнала, че вероятно ще изпрати живи кораби далеч на юг, които да търсят изгубили се оцелели. Алтея възприемаше това като мерило на мъката и по загубите им. Беше научила от Силдин, че не всички пашколи ще се излюпят. Винаги имаше някаква смъртност на този етап в драконовото развитие. Но тези отмалели същества умираха далеч по-бързо от обичайното. Силдин изглежда ги оплакваше колкото тинтаглия, макар да не можеше напълно да обясни на Отея откъде знае, кои са загинали неизлюпени. Тя никога не беше познавала племенника си добре. В седмиците, които беше прекарала в Трехок и при разкопките на Касарик, беше видяла как той става все по-чущ. Не забелязваше само физическите промени. На моменти вече не изглеждаше като малко момче. Кадансът на гласа му и подборът на думи, когато говореше на дракона, сякаш идваха от по-зряла и чужда личност. Единственият път, в който беше приличал на Силдин, който тя помнеше, беше когато се беше върнал мръсен и изморен от прекарания в проучвания ден с Бендир. Бяха украсили блатистата джунгла зад плажа с пашкулите с ярки платнени ивици, завързани за пръчки или клони. Цветовете бяха някакъв вид кот, неразбираем за алтея, предназначен за ориентир на бъдещи разкопки. По време на хранене Силдин и Бендир усърдно ги обсъждаха и правеха планове за усилено копаене през лятото. Тя вече не познаваше племенника си, разсъди Алтея, но беше сигурна в едно. Силдин Вестрит гореше от ентусиазъм за този нов живот, който си беше намерил. Това я е радваше. Очудваше я, че Кефрия го беше пуснала. Вероятно по-голямата и сестра най сетне разбираше, че животът е за да се живее, а не за да се пази за невидяно бъдеще. Алтея пое бог дъх от пролетния въздух, наслаждавайки се едновременно и на него, и на свободата си. Къде е брашан? попита Янтър. Алтея изпъшка. Измъчва Клев. Янтър се усмихна. Някой ден Клев ще благодари на брашан, че е настоявал да изучи писмото. Може би, но тази сутрин това не изглежда много вероятно. Трябваше да ги оставя, защото и двамата ме владяваха. Клев Прекарва повече време да спори защо не може да научи буквите, отколкото в опити да го направи. Брашан не му отстъпва. Момчето е схватливо относно мореплаването. Би трябвало да може да научи буквите. Ще ги научи, потвърди Брашан, щом се присъедини към тях. Отмести косата от лицето си с изцапана с мъстило ръка. Приличаше повече на раздразнен учител, отколкото на морски капитан. Дадох му да препише три страници и го оставих предупреди го, че добрата работа ще го освободи по-бързо от нескопосаната. Там, прогърмя гласът на Парагон, ненадейният му вик, запрати малко ято ярки птици от извисяващата се гора към небето. Той вдигна високо голямата си ръка, за да посочи нагоре и обратно към дърветата. Там, това е, приведе се и разлюля леко целия кораб. Си мой, силно дясно на борт, ще се врежеш в сушата, тревожно извика брашан. Симуи не беше поставил заповедта под съмнение. Корабът внезапно се извъртя към извисяващите се дървета. Дъното е тинесто, спокойно отвърна Парагон. Ще ме избутате достатъчно лесно, когато ви се наложи. Алтея сграбчи парапета, но вместо да се вреже в сушата, Парагон беше намерил дълбок, макар тесен канал с почти спокойна вода. Може би в дъждовния сезон това беше една от многото рекички, които подхранваха дъждовната река. Сега беше сведена до пръст спокойна вода, лъкатушеща назад между дърветата. Оставиха основния канал на дъждовната река зад себе си. Въпреки всичко, не стигнаха далеч, преди такелажа на парагон, да започне да се оплита в протягащите се клони. Объркващ такелажа си, предупреди го Брашан, но корабът нарочно навлезе по-навътре сред заплитащата бъркотия. Алтея размени тревожна грима с него. Той поклати глава към нея и запази мълчание. Парагон беше независима душа. Имаше право да командва на къде ще иде собственото му тяло. Новото предизвикателство в управлението на този кораб беше да зачита волята му и да вярва в преценката му. Дори това да означаваше да му позволи да заседне в някоя лагуна на джунглата. Няколко моряци нададоха колебливи викове, но Симой стоеше непоклатимо за труля. Върху тях се сипеха листа и силно разклонени клони стреснати птици, нададоха писъци и избягаха. Корабът забави, а после спря. Тук сме. Възторжено обяви Парагон. Несъмнено. Кисело се съгласи Брашан, загледан нагоре към заплетената бъркотия. Съкровището на Игрот, ах на Янтър, и двамата се извърнаха да я погледнат. Взорът й следваше насочения пръст на Парагон. Алтея не виждаше нищо, освен тъмна купчина сред някакви древни дървета високо над главите им. Фигурата се обърна, за да ги погледне с триумфиращо изражение. Тя предположи първа и предположи правилно. Заяви той сякаш играеха игра. Повечето от намалелия им екипаж бяха на палубата, взрени нагоре, на където сочеше парагон. Скандалната звезда на игрот беше всечена дълбоко в кората на близкото дърво. Времето беше разширило знака. Най-големият улов на игрот. Заспомня си парагон. Беше когато превзе пратка с съкровища, предназначена за сатрапа на цяла Джамаилия. Това беше в дните, когато сатрапството веднъж в годината изпращаше данъчен кораб, който да събере дължимото му от отдалечените му селища. Бингтаун беше дал стока от дъждовните земи, богат улов. Но на път за Джамаилия цялата баржа изчезна. Никой не я видя повече. Беше преди моето време, но съм чувал за това, каза Брашан. Хората казваха, че е най-богатият товар, напускал някога трехок. Били открити някакви зали с съкровища. Всичко беше изгубено. Скрито, поправи го Парагон. Той погледна отново към високите дървета. Алтея се загледа към тъмната маса, украсена с овивни и пълзящи растения, покатерили се на високо. Обхващаше живите клони на няколко дървета. Гласът на Парагон беше тържествуващ. Никога ли не сте се чудили защо Игрод искаше жив кораб? За да разполага с място, където да трупа находките си, място, което никой обикновен пират да не може да достигне. Дори някой член на екипажа да издрънкаше местоположението им, накратците щеше да им е необходим жив кораб, за да ги вземат. Той застана тук, а моряците му се покатериха от такелажа ми към дърветата. Там построиха платформа и вдигнаха съкровището до нея. Той мислеше, че ще е завинаги в безопасност. Брашан издаде нисък звук. В гласа му имаше ярост, докато питаше. Преди или след като избра това място те ослепи, фигурата не трепна от въпроса. След, каза тихо. Така и не ми се довери. И с причина. Изгубих бройката колко пъти се опитах да го убия. Ослепи ме, за да не мога никога да намеря обратния път без него. Отново се извърна към слисания екипаж на палубата му, и бавно намигна на Янтър. Никога не си е помислял, че някой може да ме поправи. Както и аз, в онези дни, въпреки всичко ето ме тук. Единственият оцелял от онзи проклет екипаж. Сега е мое. И следователно ваше. Последва вцепенена тишина. Никой не продумваше и не помръдваше. Фигурата повдигна въпросително вежди. Никой ли не иска да го вземе за нас? Попита иронично. Да му хвърлят пръв поглед беше лесната част. Да устроят подиуми и подемници през дърветата, за да пренесат нещата обратно на палубата на Парагон, беше времеотнемащата част. Въпреки трудоемката работа, никой не се оплакваше. Що се отнася до Клев, ще си помислиш, че Парагон специално е планирал всичко това, за да го измъкне от уроците му и стъкна брашан. Като че връстата таке маймунка на кораба, момчето беше освободено от уроците си за тази задача ако се ухили по-широко, горната част на главата му може да падне. Съгласи се Алтея. Тя изви врат, за да погледне клев. На гърба му, докато се връщаше по обратния път към кораба, подскачаше тежка турба. Никакви змии или рояци, насекоми, не бяха успели да попарят ентусиазма на момчето спрямо въжените му разходки напред-назад между кораба и платформата. Иска ми се да беше малко по-предпазлив, притесняваше се тя. Тя, брашани и няколко членове на екипажа стояха върху платформа от наредени трупи. Овивните растения бяха подсилили старата конструкция с нарастващата си през годините сила, като фактически я бяха вградили в мрежата си от филизи и корени, висящи във въздуха. Съндъците и бъчвите, които съдържаха и мането на Игрот, не бяха имали същия късмет. Голяма част от работния ден беше отишла в повторното събиране на изсипаното съкровище в изпразнени щайги за храна и бъчви. Разнообразието му ги удивляваше. Бяха намерили джамаилски монети и изровиха сребро измежду плячката, сигурен знак, че и грот беше скътал тук, не само дъждовното съкровище. Някаква част от трофеите му не беше оцеляла. Имаше отдавна плесенясали останки от гоблени и килими и купища, железни пръстени връз и изгнилата кожа, която някога беше изграждала бойните ризи. Оцелялото далеч надминаваше онова, което беше загубено. Брашан беше видял украсени с капоценни камъни чаши, изумителни мечове, които все още блестяха ярко, щом бъдеха извадени от филигрираните им ножници, огърлици и корони, статуи и вази, игрови дъски от слонова кост и мрамор – с изкрящи кристални игрални фигури и други предмети, които не можеше да оприличи. Имаше и по-скромни предмети, от подноси и фини чаяни чашки до издялани гребени за коса и фиби с скъпоценни камъни. Измежду придобивките от дъждовните земи имаше комплект от деликатно издялани дракони с тънки слоеве от скъпоценности за люспи и семейство от кукли с люспести лица. Брашан прибираше внимателно тези последни предмети в кошницата за лук от камбуза на парагон. Мисля, че това са музикални инструменти или поне каквото е останало от тях, умуваше Алтея. Той се обърна, докато опъваше гърба си, за да види какво прави. Тя беше коленичила и вадеше предмети от един голям съндък, който се беше сцепил по шевовете. Алтея вдигна верига кристали, които дрънчаха и звънтяха сладко едно в друго, докато тя ги освобождаваше от гробницата им, и се усмихна, когато се обърна да ги покаже. Беше забравила, че косата й е натежала от мрежичка с скъпоценности. Движението улови блещукаща слънчева светлина в косите й. Тя го заслепи. Сърцето му запя. Брашан, оплака се миг по-късно тя. Той осъзна, че все още се е втренчил в нея. Без да продума, стана и отиде при нея. Вдигна я на крака и я целуна, без да го е грижа за толерантните усмивки на двама маморяци, които загребваха разпръснати монети и ги изсипваха в големи платнени турби. Той е задържав обятията си, все още наполовина смаян, че може да го направи. Придърпа я по-близо. Никога не си отивай от мен, каза дрезгаво в косата й. Алтея извърна глава нагоре, за да му се охили. Защо бих оставила богат мъж като теб? Подразни го тя. Постави ръце на гърдите му и нежно го избута от себе си. Знаех си, че си хвърлила око на богатството ми. Отвърна той и я пусна. Сдържа една въздишка. Винаги искаше да се отдръпне от него, преди да е готов да я пусне. Предполагаше, че такава беше независимата и природа. Отказваше да се притеснява, че започва да я умръзва. И все пак не бе изглеждала твърде разочарована, когато не беше могъл да уреди сватбата им в търговската зала. Може би не искаше да е чак толкова неизменно свързана с него после се порица за неспирните съмнения и недоволство. Алтея все още беше до него. Това беше повече, отколкото някога беше имал в живота си, и за него струваше повече от това непостижимо изобилие от съкровища. Той се озърна около платформата, на която стояха, а после вдигна очи към подобната конструкция в две близкостоящи дървета. Тази плячка ще напълни триума на парагон. Игрот го е довел тук, натежал със съкровища, и така и ще си тръгне. Опитвам се да си представя как това ще промени нещата за нас и не мога. Увличам се в чудото на отделните предмети. Алтея кимна. Не мога да го свържа със себе си. Основно мисля как ще се отрази на други. На семейството ми. Мога да помогна на майка да възстанови дома ни. Няма да е необходимо Кефрия да се тревожи толкова много за семейните финанси. Брашан се ухили. Моите планове засягат предимно парагон. Нови прозорци. Нов текелаж услугите на добър производител на платна. После, нещо за нас. Нека предприемем пътешествие на юг към островите на подправките. Бавно пътуване и следователско, без графици и необходимост от печалба. Искам отново да посетим пристанищата, които не сме виждали, откакто баща ти беше капитан на Вивачия. Той внимателно наблюдаваше лицето й, докато добавяше: Бихме могли да се срещнем с Уинтроу и Вивачия. Да видим как се справят наблюдаваше как го обмисля. За Алтея посещението на най-южните търговски острови щеше да означава завръщане в пристанищата от пътешествията и в детството. Може би там можеше да се освободи от част от постоянното съжаление, което хвърляше сянка отгоре. Й. И може би виждането на Уинтроу и вивачия можеше да прогони някои призраци. Ако видеше, че корабът ти е доволен и в добри ръце, щеше ли това да снеме тежеста от сърцето й? той отказваше да се бои от подобна среща. Колкото и да го болеше да признае, ако скоро не успееше да разсее меланхолията й, може би щеше да е по-добре да я пусне да си иде. Не, че не се усмихваше и смееше. Правеше го. Но усмивката и смехът и винаги избледняваха твърде скоро в тишина, която го изключваше. Би ми харесало, призна тя, връщайки го обратно към себе си. Ако успеем да убедим Парагон, същевременно можем да търсим змиите на Тинтаглия. Чудесно, каза с престорена сърдечност. Значи така ще направим. Вдиша дълбоко и вдигна очи. Краткият пролетен ден беше към края си. През преплетените клони по върховете на дърветата можеше да зърне буреносни облаци. Тази нощ зимата можеше да направи кратко завръщане. Най-добре всички да се върнем на кораба за през нощта, реши той. Смрачава се бързо и не виждам смисъл да рискувам придвижването на човек или съкровище. Алтея кимна. Така или иначе ще искам да видя как са го поместили. Тя се обърна към другите. Последно товарене – мъже. Утрото е достатъчно скоро, та да приключим с това. Тя излезе на палубата в мрака, носеща фенер. Парагон не се обърна да види кой е. Разпозна леките босоноги стъпки на янтър. Тя често идваше при него нощем. Бяха провели множество нощни разговори. Също така бяха споделили и много вечери, без приказки – доволни да оставят звуците на нощните птици и течащата река да останат необезпокоявани. Обикновено ръцете и върху парапета му излъчваха към него покой. Тази вечер тя окачи фенера на една кука и постави нещо на палубата му, преди да се облегне на перилото. Нощта е прекрасна, нали? Да, но няма да е така за дълго, не и за теб. Този фенер ще привлече всяко насекомо, което лети. Точно преди буря са най-нагъсто. Задръж се по-дълго, и ще те нахапят навсякъде. Трябва ми само за малко. Тя пое дъх и той долови как я обзема необичайно вълнение. Звучеше почти нервна. Парагон, по-рано ти предложи да споделиш съкровището си с нас. Намерих нещо сред него, нещо, което отчаяно копнея да притежавам. Той погледна назад към нея. Беше по нощната си риза. Дълго, свободно облекло, което достигаше до голите и крака. Неравномерната и коса, Падаше свободно до раменете й. Змийските изгаряния все още си личаха мъртво бяло на фона на златната й кожа. Вероятно времето щеше да заличи тези белези, или поне така му харесваше да мисли. Под светлината на фенера очите й блестяха. Открича отвръщана усмивката й. И какво е това съкровище, което трябва да притежаваш? Злато, сребро, старинно бижу на древните, това тя се наведе към груба конопена турба в краката й, разгърна отвора и и бръкна вътре. Извади разбована дървена диадема. Държеше я почти почтително, докато я въртеше в ръце. После дразновено се овенча с нея и вдигна поглед към него. Протегни се сред драконовите си спомени, ако можеш. За мен. Помниш ли това? Той я гледаше безмълвно и тя отвърна на взора му. Зачака. Короната беше украсена с главите на птици. Не, петли. Повдигна вежда към нея. Със съжаление Янтър свали короната и му я подаде. Парагон я взе внимателно в ръцете си. Дърво. Резбовано дърво. Поклати глава над него. Злато и сребро, скъпоценности и изкуство. Беше и предложил да избира измежду богатствата на прокалнатите брегове. И какво избираше дърводелката? Дърво. Тя отново се опита да подбуди у него отговор. Някога е била позлатена. Виждаш ли, все още можеш да видиш парченца по злата, уловени в детайлите на петлювите глави. И има места, където да бъдат поставени пера за опашките, но те отдавна са изгнили. Помня я, каза колебливо. Но това е всичко. Някой я носеше. Кой? Притисна го настойчиво тя. Той я подаде и отново поклати глава. Тя махна косата от очите си, след което за пореден път постави петлювата корона на главата си. Някой като мен, попита обнадеждено. О, направи пауза, мъчейки се да си я спомни. Съжалявам, каза след като най-сетне поклати глава. Тя не беше древна. Това е всичко, което мога да си спомня за нея. Жената, която я носеше, беше била бяла като мляко. Изобщо не приличаше на янтър. Всичко е наред. Увери го припряно, но той долови разочарованието й. Ако не възразяваш, бих искала да я задържа. Разбира се, другите възразиха ли? Не съм ги питала, отговори смутено тя. Не им дадох тази възможност. Отново свали короната. Очите и пръстите й заскитаха обичливо по резбата. Твое е, потвърди парагон. Вземи я със себе си, когато тръгнеш. Ах, значи си се досетил, че си тръгвам. Да, няма дори да останеш с мен до разгара на лятото. Тогава ще се върна тук, за да съм наблизо, когато драконите си излюпят. Пръстите й проследиха детайлите на резбованите птичи глави. Изкушавам се. Може и да го сторя. Но в крайна сметка, мисля, че отново трябва да отида на север. Имам приятели там. Не съм ги виждала от много отдавна. Тя снижи глас. Гложди ме подозрение. Мисля, че трябва да ида, и още малко да се помеся в живота им. Тя се засмя с фалшива лекота. Надявам се, че с тях ще ми провърви повече отколкото тук долу изражението й стана тревожно. Неочаквано се покачи върху парапета и каза меко. Качи ме горе. Парагон се пресегна през рамо и й предложи дясната си ръка. Янтър се покатери в нея и той се обърна и се загледа умислено в плетеницата на джунглата. Беше по-лесно да извърне поглед от светлината и да се взре в тъмното. По-спокойно. Внимателно се размърда, докато не скръсти ръце пред гърдите си. Тя седна върху скръстените му ръце, с детинско доверие и приятелски се облегна на него. Навсякъде около тях, нощните насекоми издаваха пронизителни звуци. Голите и крака висяха надолу. Винаги тя беше била онази, която смееше да зададе въпросите, останали неизречени от другите. Тази вечер имаше още един. Как умряха всичките, отлично знаеше какво има предвид. Беше безсмислено да се преструва в обратното. А и вече беше безсмислено да пази тайна почувства се почти добре да го сподели с някого. Магическо дърво. Кенит запази парче от лицето ми. Едно от задълженията му беше да помага в готвенето. Пусна го във врящата супа. Почти целият екипаж на игрот умря от него. Усети я как се присви отвратено. Опита се да я накара да разбере. Той само довършваше започнатото от игрот. На кораба бяха започнали да умират мъже. Игрот провлачи под кила двама моряци за неподчинение и двамата се удавиха. Други двама паднаха зад борда по време на буреносна нощна вахта. Имаше някакъв глупав инцидент сред такелажа. Умряха трима. Решихме, че зад всичко стои и грот. Вероятно искаше да се разправи с всеки, който знаеше къде е скрито съкровището. Включително и Кенит. Той се принуди да отпусне и умруците си. Разбираш ли, трябваше да го сторим. За да спасим живота на Кенит. Янтър преглътна. Въпреки всичко зададе въпроса а онези, които не умряха от супата, Парагон поедах. Кенит и така ги хвърли през борда. Повечето бяха твърде отровени, за да окажат кой знае каква съпротива. Мисля, че трима успяха да спуснат лодка и да избягат. Съмнявам се, че са оцелели. А и грот? Джунглата изглеждаше като тъмно, спокойно място. Сред нея, извън кръга на светлината от фенера, се движеха същества змии и нощни птици, малки, пълзящи по дърветата създания, както космести, така и люспести. Множество същества живееха и се движеха из заплетения мрак. Кенит го преби до смърт. Под палубата. Виждала си белезите там долу. Отпечатъците на пълзящ мъж. Той поедъх. Беше справедливо и антър. Справедливо. Тя въздъхна. Мъст и за двама ви. За времената, когато той е пребивал Кенит до смърт. Той кимна над нея. Стори го два пъти. Веднъж момчето умря на палубата ми. Но не можех да го пусна. Не можех. Той беше всичко, което имах. Друг път, свит под палубата в скривалището си, умираше бавно. Кървеше вътрешно и ставаше все по-студен и по-студен. Плачеше за майка си. Парагон въздъхна. Задържах го с мен. Пласнах живот в него и принудих тялото му да се закърпи колкото ми беше по силите. После го върнах обратно в тялото му. Дори тогава се чудех дали от него е останало достатъчно, за да бъде пълноценно същество. Но го направих. Беше егоистично. Не го направих за Кенит. Направих го за себе си. За да не бъда оставен отново сам. Той наистина беше толкова теб, колкото и себе си. Парагон почти се изкиска. Нямаше подобно разграничение между двама ни, и за това трябваше да си го върнеш. Не можеше да умре без мен. Не повече, отколкото аз можех да живея истински без него. Трябваше да си го върна. Докато не станех отново цял, бях уязвим, не можех да се запечатам за останалите. Всяка пролята на палубата ми кръв беше мъчение за мен. О, дълго време тя изглеждаше удовлетворена да спрат до там. Облегна се назад върху него. Дишането й стана толкова дълбоко и равномерно, че той реши, че е заспала. На палубата зад него, в Фенера, се забиваха насекоми. Той чу как Симой прави бавна обиколка на палубата. Спря при Фенера. Всичко наред ли е? Тихо попита той. Всичко е наред, отвърна корабът. Беше започнал да харесва Симой. Мъжът знаеше как да си гледа работата. Стъпките му отново се отдалечиха. Чудиш ли се понякога? Попита го тихо Янтър. Колко много си променил света. Не само като си запазил Кенит жив, просто чрез съществуването си. Като съществувам като кораб, вместо като дракон, всичко. Лекмах на ръката и обхвана всичките му животи. Живях, каза просто. И останах жив. Предполагам, че имах право на това колкото всеки друг. Абсолютно. Тя се размърда, а после се излегна на ръцете му, така че да гледа нагоре. Той последва погледа и но видя единствено тъмнина. Отвъд дърветата, облаците бяха гъсти. Всеки от нас има право на живота си. Но какво ще стане, ако поради липса на насока поемем погрешни пътища? Вземи, например, Уинтрол. Ами ако е предопределен за друг живот, ако стане крал на пиратските острови заради нещо, което не съм успяла да сторя или кажа, когато всъщност е трябвало да води живот на просветително съзерцание. Мъж, чиято съдба е била да изпита отшелнически, отдаден на размисъл живот, вместо това става крал. В му духовни размишления никога не се случват и остават завинаги несподелени със света. Парагон поклати глава. Тревожиш се твърде много. Очите му проследиха една нощна пеперуда. Тя пърхаше усърдно наблизо, решена да се удре до смърт в фенера. Хората живеят толкова кратки животи. Вярвам, че оказват незначително влияние върху света. Значи уинтрол няма да е жрец. Вероятно това е също толкова важно, колкото ако мъж, предназначен да бъде крал, вместо това стане примирен челник. Той почувства как по тялото й премина тръпка. О, корабе, меко го порица тя. Нима това трябваше да е отешаващо? Той я е потупа внимателно, както баща успокояваше дете. Извлечи теха от това, Янтер. Ти си само едно малко създание с мимолетен живот. Трябва да си шут за да мислиш, че можеш да промениш курса на целия свят. Тя остана смълчана, докато не избухна в разтърсващ смях. О, Парагон, в това си по-прав, отколкото предполагаш, приятелю. Бъди доволна от собствения си живот, приятелко, и го живей щастливо. Остави другите да решат за себе си, кой път да следват. Тя се навъси насреща му. Даже и когато виждаш с абсолютна яснота, че този път е грешен за тях, че ще се наранят, може би хората имат право на болката си. Осмели се той и добави неохотно. Може би дори им е необходима. Може би, призна нещастно Янтър. А после каза, вдигни ме, ако обичаш. Мисля да ида да си легна и да обмисля това, което ми каза. Преди да ме заварят дъждът и комарите. Алтея се задушаваше в кошмар. Знанието, че сънува, не й помагаше особено. Не можеше да го избегне. Не можеше да диша, а той беше върху гърба и притискаше я надолу и я нараняваше, нараняваше я. Искаше да изкрещи, но не успя. Само да успееше да изкрещи и щеше да може да се събуди, но не успя да издаде звук, който да послужи за отдушник. Виковете и бяха пленени в нея. Сънят се промени. Внезапно над нея стоеше парагон. Той беше мъж, висок, тъмнокос и мрачен. Погледна я с очи като тези на кенит. Тя се присвина далеч от него. Когато заговори, в гласа му звучеше болка. Алтея. Стига с това? Никой от нас не може да го търпи повече. Ела при мен, нареди и той. Безшумно. Веднага. Не. Тя почувства как я дърпа и започна да се съпротивлява. Знаещият поглед в очите му я заплашваше. Никой не биваше да разбира така отявлено какво чувства. Да. Каза й, докато тя опорстваше. Знам какво правя ела при мен. Не можеше да диша. Не можеше да помръдне. Той беше твърде едър и силен. Но въпреки това тя се опитваше. Ако се бореше и не се даваше, как можеше вината да е нейна? Вината не беше твоя. Отърси се от този спомен. Той не е настоящето. Това мина и приключи. Остави го да си иде. Тихо, Алтея, тихо. Ако изкрещиш, ще се събудиш. По-лошо, ще събудиш целия екипаж. Тогава всички щяха да узнаят срама й. Не, не, не. Изобщо не става дума за това. Просто ела при мен. Имаш нещо мое. Ръката от устата й изчезна, както и тежестта от тялото й, но тя все още беше пленена в себе си. Тогава внезапно се понесе свободно. Беше някъде другаде, някъде настудено и ветровито, и тъмно. Беше много самотно място. Компанията на когото и да било беше за предпочитане пред тази изолация. Къде си? Повика го тя, но въпросът излезе като шепот. Тук. Отвори очи. Тя стоеше на бака сред нощна буря. Извиващ се вятър разклащаше дърветата над главата й и дребни парчета от ломки падаха сред мръсен дъжд. Парагон се беше извил, за да погледне назад към нея. Алтея не можеше да различи чертите му, но чу гласа му. Така е по-добре, каза и успокояващо. Имах нужда да дойдеш тук, при мен. Чаках, като мислех, че в крайна сметка ще дойдеш сама. Но ти не го направи. А това продължи твърде дълго за всички ни. Вече знам какво трябва да сторя. Фигурата замълча. Следващите му думи излязоха по-тежко. Имаш нещо мое. Искам си го обратно. Нямам нищо твое. Изговори ли думите, или само си ги помисли? Напротив, имаш. Той е последното парченце независимо дали ти харесва или не, трябва да си го върна, за да стана цялостен. За да станеш цялостна и ти, мислиш, че то е твое, но грешиш, той извърна поглед от нея. По право тази болка е моя. Започна да се сипе дъжд, ледено студен дъжд. Първо го чу сред дърветата горе. После капките си пробиха път през балдахина. Най-напред западаха нежно, а после извил се вятър, забърса върховете на дърветата и капките стовариха студения си товар в потоп. Алтея вече беше изтръпнала за студа. Парагон продължи да говори нежно. Върни ми я, Алтея. Няма причина да я задържаш. Тя никога дори не му е принадлежала, че да ти я дава. Разбираш ли? Той ти я предаде. Опита се да се отърве от болката, като я предаде, но не беше негова. Трябваше да си остане с мен. Сега си я взимам от теб. Всичко, което трябва да направиш, е да я пуснеш. Оставям ти спомена, защото той, боя се, си е изцяло твой, но болката е стара, предавана от един на друг като зараза. Реших да сложа край. Сега се връща при мен и остава с мен. За известно време тя се съпротивлява, стискайки я силно. Не можеш да я вземеш от мен. Беше толкова ужасно. Беше толкова болезнено. Никой не би разбрал. Никой не би повярвал. Ако ми отнемеш болката, правиш лъжа от онова, което изтърпях. Не, не, скъпа моя, правя го само спомен, вместо нещо, което да изживяваш непрестанно в главата си. Остави го в миналото. Вече не може да те нарани. Няма да му позволя. Той протегна към нея широка ръка. Тя се страхуваше от него, но неспособна да се противопостави, положи малката си длан върху неговата. Той въздъхна дълбоко върни ми я, каза и меко. Беше като да издърпаш, забила се на дълбоко треска. Имаше я протяжната болка от изваждането, а после рязкото жегване на потеклата прясна кръв. Нещо здраво стегнато вътре в нея, изведнъж се отпусна. Беше се оказал прав. Не беше нужно да задържа болката си. Можеше да я пусне. Споменът все още беше там. Не беше изчезнал, но се беше променил. Беше спомен, част от миналото тази рана можеше да се затвори и да заздравее. Нанесената и вреда вече я нямаше. Не и се налагаше да я държи като част от себе си. Можеше да си позволи да се излекува. Сълзите й се разводняваха от падащия по лицето и дъжд. Алтея, тя дори не трепна. Непрестанният дъжд измиваше нощта от небето, като го изсветляваше до сиво утро, което едва проникваше през покрова на дърветата. Алтея стоеше на бака с ръце, протегнати към полумрака, докато проливният дъжд я мокреше. Беше прилепил нощната риза до тялото й. Като проклей двама им за глупаци, Брашан се спусна напред през палубата, за да я хване за рамото и да я разтърси. Да не си се побъркала, ела вътре. Тя вдигна ръка към лицето си, очите й бяха затворени, стиснати в гримаса. После неочаквано се блъсна и се вкопчи здраво в него. Къде съм?, настоя замаяно. Отвън на палубата ходейки на сън, мисля. Събудих се и те нямаше. Да влезем вътре. Дъждът се стичаше по голия му гръб и прилепваше памучните панталони към тялото му. Разделяше чудесната и коса на кичори и течеше на струйки по лицето й. Тя се придържаше за него, треперейки, без да се опитва да се скрие от пороя. Сънувах сън, каза дезориентирано. Беше толкова ярък, само за миг, а сега изчезна не мога да си спомня нищо от него. Такива са сънищата. Идват и си отиват. Не значат нищо. Боеше се, че говори от опит. С бурята поднови яроста си. Шиващият дъжд издаваше съскъв звук върху водата на откритата река, която ги достигаше дори и тук. Тя не помръдна. Вдигна поглед към него, като примигваше, за да махне водата от очите си. Брашан, аз, подгизвам тук навън. Обяви нетърпеливо, и внезапно я взе на ръце. Тя облегна глава на рамото му, докато я носеше. Не изпротестира дори когато удари главата и в тесния коридор. Вече в каютата затвори вратата с ритник и пусна отея на крака. Избута косата от лицето си и почувства как надолу по гърба му се стича нова стройка. Тя стоеше и мигаше срещу него. От брадичката и миглите й капеше вода. Мокрият плат на нощната и риза беше прилепнал по всяка извивка на тялото й, и го изкушаваше. Изглеждаше толкова объркана, че му се искаше да я вземе в обятията си и да я прегърне. Но тя нямаше да иска това. С усилие, той се извърна от нея. Почти се съмна. Ще се преоблека в някакви сухи дрехи, каза хрипливо. Чу мокрото на ризата и на пода, и дребните звуци, отровенето сред съндъка и с дрехи, нямаше да се обърне. Нямаше да се измъчва. Беше се научил да се владее тък му беше намерил чиста риза в шкафа си, когато тя го прегърна изотзад. Кожата й беше все още мокра там, където се допря до него. Не мога да намеря никакви чисти дрехи, каза до ухото му. Той стоеше като закован. Дъхът ти беше топъл. Боя се, че ще трябва да взема твоите. Целувката отстрани по врата му изпрати тръпка надолу по гърба му и опроверга думите й, след като тя взе ризата от ръцете му и я захвърли на пода зад тях той се извъртя бавно в ръцете й, за да се обърне с лице към нея и се взря надолу към усмивката й. Игривостта й го порази, почти беше забравил, че можеше да е такава. Смелостта на изразеното й желание накара сърцето му да запрепуска. Гърдите й се оттъркаха в неговите. Положи ръка върху бузата й и видя сянка на несигурност да преминава по лицето й. Незабавно отдръпна ръката си. Тревога изми усмивката й. Ненадейно очите й се напълниха със сълзи. О, не, примоли се тя. Моля те, не се отказвай от мен. Тя достигна до някакво решение. Хвана ръката му и я постави на лицето си. Думите се откъснаха от нея. Той ме изнасили брашан. Кенит. Опитвах се да го преодолея. През цялото време просто исках теб, каза на пресекулки. Само теб, о брашан. Някаква емоция внезапно отне думите й тя се притисна към него и зарови лице в гърдите му. Моля те, кажи ми, че всичко между нас все още може да е наред. Беше знаел. В някаква степен беше знаел. Трябваше да ми кажеш. Това прозвуча като обвинение. Трябваше да се досетя, обвини себе си. Тя поклати глава. Можем ли да започнем от начало? Попита го. И този път да караме бавно? Чувстваше хиляди неща. Убийствена ярост към Кенит. Гняв към самия себе си, че не я беше защитил. Болка, че не му беше казала по-рано. Как се предполагаше да се справи с всичко това, после разбра какво бе имала предвид. С новото начало. Вдиша дълбоко. С усилие избута всичко на страна. Мисля, че така трябва, отвърна мрачно. Примири се, че трябва да бъде търпелив, изучаваше лицето й. Били искала тази стая само за себе си за известно време, докато се почувстваш по-различно относно. Всичко, знам, че трябва да караме бавно. Тя избърса сълзите от очите си. Усмивката, която му отправи, този път беше истинска. О, брашан, не чак толкова бавно, възрази. Имах предвид, че трябва да започнем отново сега. С това тя вдигна устни към неговите. Той я е целуна много нежно. Шокира се, що му сети стрелкащия се връх на езика й. Тя пое късано дъх. Трябва да свалиш тези мокри дрехи, смъмри го Алтея. Хладните й от дъжда пръсти заопипваха около кръста му. Парагон обърна лице към небето. Дъждът се стичаше по затворените му очи и влизаше в устата му. Хладността на зимата се отдръпна, щом слънцето докосна деня по-уверено. Той отвори очи с примигване и се усмихна. Дъждът внезапно намаля трополенето си и спря, а някъде в далечината въпросително запя птица. Друга й отговори някъде по-наблизо. Животът беше хубав. Малко по-късно почувства как Янтер поставя ръка върху парапета му. До нея положи гореща чаша с нещо. Рано си станала, поздрави я той. Погледна през рамо и я завари да го изучава внимателно. Усмихваше се. Събудих се изпълнена със странно усещане за добро физическо здраве. Така ли? Той се усмихна самодоволно, а после отново погледна към деня. Мисля, че познавам това чувство. Янтер мисля, че късметът ми се обръща. Заедно с този на всеки друг. Предполагам. Замисли се за кратко. Помниш ли какво обсъждахме с нощи? Да. Тя зачака. Промених мнението си. Права си да искаш отново да идеш на север. Той се озърна наоколо, сред чудото на пролетния свят. Приятно е да насочиш хората по правилния път. Отново и се усмихна. Иди на север. Епилог. Преобразяване. Шривър си почиваше. Вече нямаше мъки, нямаше борба. Дори болката й се беше притъпила до дразнещо пулсиране. Тя се носеше сред тъмнината, която не беше нито змия, нито дракон. Имаше покой в тази неизбежност. Когато дойдеше лятото, тинта глия щеше да издращи дебелия слой листа, които ги покриваха. Щом горещата светлина на лятото докоснеше обвивката й, тя щеше да изникне като дракон. Мъчителното пътешествие най-сетне беше приключило. Когато Парагон и помнещата ги бяха довели до устието на реката, змиите бяха скептични. Нито една от тях не разпозна този див, млечен поток, като древната змийска река. Бяха ги последвали с дълбоки опасения. Много бяха загинали. Единствено неистовото настояване на Тинтаглия беше вдъхнало кораж на Шривър да продължи. Когато достигнаха странната конструкция от дънери, която хората бяха изградили, за да им помогнат, тя се беше отчаяла. Водата беше твърде плитка, завоите твърде тесни, за да ги взима удобно. Очевидно хората не знаеха нищо за змиите и тя не можеше да им има доверие. Точно когато се беше предала, се беше появил един млад древен. Незаинтересован от опасностите на буйната вода и токсичната кожа на мъчещите се змии, той беше пристъпил сред конструкциите и я беше насърчил да продължи. С думи, сладки като повея на вятъра над крилата й, им беше напомнил за всичко, което ги очакваше, след като излезеха от пашколите си. Беше насочил мислите й към бъдещето. Беше видяла как и другите се изпълват с кораж, игнорирайки болката, за да продължат борбата си през лабиринта. Изтърколването на брега се беше оказало мъчително. Това трябваше да се прави в меко време, не сред суровия хлад на зимата. Кожата й бе започнала да съхне твърде бързо не можеше да се довери на хората, които бяха забързали към нея и очевидно се бояха от гривата й. Те стовариха голямо количество просребрена тина близо до нея. Тя се оваля в нея, като се опитваше да се покрие. Навсякъде около нея останалите правеха същото. Тинта глия вървеше между тях и ги увещаваше. На някои им липсваше силата да погълнат кълта и да я повърнат, примесена с секретите, които я изменяха в дълги нишки. Шривър почувства, че собственият и гръб ще се пречупи, докато се опитваше да вдигне главата си достатъчно високо, за да изтъче цялостен пашкул около себе си. Беше видяла и се Сорея и Молкино пашкулени, преди да успее да завърши собствената си обвивка. Докато застиваха и пашкулите им изсъхваха до мътно сиво, тя се си чувстваше едновременно изоставена и благодарна. Радваше се да ги види в безопасност. Поне тези двамата имаха шанс да се излюпят до нея стройният менестрел Телур, беше умрял в битката с корабите. Кълсиците бяха убили червения силик, но огромният келаро се беше увил недалеч от нея. Нямаше да спира мислите си на онези, които бяха загинали, каза си, а щеше да чака слънцето и появата на приятелите си, които бяха оцелели. Остави изтощеното си съзнание да се унесе в сънища за разгара на лятото. В тях небесата бяха изпълнени с дракони. Господарите на трите царства се бяха завърнали.